2200 подкаст епизод 153. Ако ни гледате в YouTube, под това видео може да намерите и всички линкове към аудиоплатформите, които обитаваме. А ако харесате това, което правим, не ни гледате за първи път, този подкаст е станал част от вашия живот и ви дава нещо позитивно, начин да ни подкрепите е чрез платформата Patreon, едно скромно месечно дарение, би ни помогнало много, ще сме ви много благодарни, а вие ще можете да гледате епизодите на живо, да се включите в вездесъщата вече многократно споменавана тайна Patreonска група 2200. Всички телевизии са говори за тази група, всички радиата, даже в някой подкаст. Имаме хора навсякъде, може да се присъедините, много са готини, обсъждат всякакви теми и не се бият, което е супер. Все още. Но ще мислиме да направим такова драфт някакъв, ще излучиме, всеки си излучи боец и ще направим схватка. 2200 Patreon Deathmatch. Deathmatch, да. Първо ще е Battle Royale, който оцеля от Battle Royale, ще има Deathmatch. Така че ще от 200 човека са къде ги за време. Нали? Така е. А пък и ние още нещо хубаво ще ви дадеме и то е една възможност за кариерно развитие при нашите приятели от SMS Bump. Ние лично може да гарантираме, че ако отидете там и ако бъдете одобрени да работите при тях, ще си изкарате много добре. Да. И най-вече ще ви хване схемата с максималния осигурителен доход и ще трябва да плащате малко повече парички, но сега какво се прави? Такъв е живота. Няма пълно щастие, колега. Наистина да бъдем малко сериозни, защото SMS Bump все пак са една много голяма компания, част от този гигант Yotpo, същевременно пък е българска компания, занимава се с SMS маркетинг, а постоянно се отварят нови и нови работни места, затова има един линк, който постоянно се апдейтва и ако нещо си харесате и смятате, че сте компетентни за тази позиция, пишете им, кажете, ей, тук сме от уния двамата, дето с уния подкаста, двамата. Те ще се сетат да. И оттам така имате малко по-голяма шанс. Ще станат, нещата ще станат. И после? После, знаете, при нас. Да, в Patreon-чето. Това прозвуча като за размен на Сергия, между другото. Да. Ето малко така. Да. Днешният ни гост е една прекрасна дама, Виктория Котева, тату артист, графити артист, брейкденс, много свежа, много позитивна. Прекарахме едни час и 40-тина с нея. Смяхме се, говорихме си за един куп неща, най-вече за татуировки, но покрай тях за алтернативна култура и какво ли не още. Аз има и подаръци много меки. Имаме много готини свичери с това лого, което аз го гледам тук от 2 часа и много ме кефи това лого. Уникално, да. Готино лого. Ще се запознаете с Вики и съм сигурен, че ще искате дори да нямате нужда от татус, дори да си кажа и това татусите са, няма никога да си направя. Съм сигурен, че ще отидете. Вики е толкова свежа, че може да идеш да татуираш само, защото тя ти прави татуса. Да. Може да ме татуираш, ама такова, да. Просто за да полафиме. Просто за да полафиме, мам. Да, гледайте епизода, стана страхотно. 2200 започваме сега. Айде, мужики. Както винаги ни е супер приятно, че при нас има дама в този подкаст, това е рядкост. На всичкото отгоре една много яка дама, която аз познавам отдавна. Вики, как си? Здрасти. Току-що се притесних, иначе бях добре. Защо бе? Еми, защото такова лачно представяне. Не е, не е лачно. Ти си супер як и земен човек, който се бори от години за това да прави изкуство в България в различни форми, но ще поговорим за всичко. Те най-много те познават хората с статусите. И това е най-известното нещо, което правиш. Ще поговорим и за другите неща, но я ни разкажи сега как се запали ти по статусите, откъде започна твоето приключение. Значи, ще започна далеч, защото този въпрос вече ми е задаван, така че може да се повтарям. Не очаквай оригиналния въпрос. Като цяло всички питате ме също доста често, но ние ще измислиме нещо по-оригинално. Ще ти кажа, дълго време ще сме тук, така че ще задавам и други въпроси, но да, смисъл, че съм подготвена за този въпрос. Като бях малка, трябва да започна там, че баща ми беше надзирател в Централния. Уоу. Така, Централния зловещо място. Централния софийски затвор, да, тате беше полицай. Сега не. И въпросът е, че нормално вече като ставам пубертет, вече почваш да търсиш себе си и така нататък. И аз му обяснявам, че искам да стана художник и той някак беше супер против това, че ставам художник, майка ми също. Всички, нали, някакво вече, о, родителите ми не ме подкрепят, сещаш ли се този тинейджърския филм Надежда, да. Много гадно, дъръбъра. Всички бяхме с него. Да, същия филм, в смисъл дори всичко да наред ти просто търсиш нещо, че трябва да се зачекнете така. И какво стана? Аз въпреки това си рисувах, то някак да го избуташ това. Всички тетрадки изрисувани, само изкараха с това. Ама какво рисуваше тогава? Мисля, такива момичешките неща или... Резани вени, такива неща. Да, момичешките. Тъжо ми е. Това беше всичките за въпроса, да. Да, е такива неща. И после, какво стана, купи си спрей, направи си шаблон, който е много добър. Още не съм правила такива добри шаблони. Така. Понапръсках там няколко блока, всички разбрах, че съм аз, защото Shady Lady. Да. Eminem, да. И така нататък. Скандали. Коя година се случва само това да добият контекст? Младите ни слушатели. 2000
И четвърта. И четвърта. Не са били родени вашите слушатели, сигурно. Някои са били мълички, сигурно, да. Да, и така нарисувах там хода, блока, около блока и такива неща. Разбира се, супер много беше шубе, защото знам тате с какви хора се занимава и съответно по някаква причина аз почвам да отивам в тази посока, където той най-малко си представя, че неговата дъщеря ще отиде. Най-малко смисъл, иска тази посока. Да, много ясно. Той не иска да я види, да види дъщеря си там, където е той. Точно, точно. Да. И аз изведнъж почвам да искам да го дразна, да искам да го ядосвам и без да искам просто отивам на там. Изобщо не съм си представила, нали, та музика не ми харесва, значи та музика ми е любима. То само да не ти стане гадже, значи то ще ми стане гадже. Да. Разбираш ли, е така, почваш да търсиш точно това, което не трябва да харесвате. И крайна сметка какво стана? Стигна се до машинката. Искам татуировки, това нова, абсурдно ли да го споменеш вкъщи. Така. И между другото, аз наистина до 18 нямах татуировки, така че си изчаках и си направих. Това много хора, сигурно, които те познават като татуартист, ще се изненадат, че не си имал. Да, ще се изненадат, предположение, че аз съм имала шинка доста преди това. Имала съм достъп до такива места, където мога да татуирам много добре, знаеш, нашите приятели. Да. Така, беше ли такава самоделка или си намери? Не, отидох си при артист, питах си как стоят нещата, даде ми, каза ми, хора, няма татуираш с нея. Да, да. И после вече директно ме пита там. Били, помниш ли я от квартала? Мисля, че се сещам, да. Както и да е, тя така, аре, тук е един приятел, че тапанкари много искат татуировки, може ти се замисли машинката ела. И аз викам, няма да стане, в момента татуирам само протокали. И викам, като стане някой добре, тогава ще дойде, такива, виж какво, те искат да ти вземат машинката. Чакай, татуирам само протокали. Да. Ами беше мастрак на хора. Чакай сега, татуираш протокал. Да, протокал с... Пробвах и на велура на кожа, което беше голяма грешка. Тогава нямаше. Протокала момента... прилича на кожа ли? Това ли е идеята? Че усещането е сходно. Единственото нещо, което можеш да си представиш да пробиеш с машинка. Няма какво друго. Няма да е дърво, няма да е камък. А пък искам да си купуваш прасета, да татуираш прасета. Защото съм виждал, че виждаш, ми това е класика, е, че се татуира върху свинска кожа. Прасе, свинкс, живи животни, говорим. Аха, не, аз имах предвид... Добре. Кожа от прасе. Кожа от прасе, но да. Мириш. Гадно. Ще татуираш в някакъв walking freezer. Това с портокала е много интересно. Да, не го бях чула никога. Татуирах ясна тогава бях. От една книжка си спомням Кортес и Моктесума, мисля, че беше. Там някакви индианци имаше. И викам, една книга имам. точка за мен. И оттам татуирах ги тия върху портокалите. Не станаха добре, но в моята представа тогава бяха окей. Си спомням как ги показвам. Те такива, супер е, давай, що му колко това можеш. Колко си тогава? Еми, вече имах 18. Да. И това е първи чакай, опит. Чакай, имала ли съм? Имах 18. Преди това само стени в квартала изведнъж с машинката. Стени е силно казвам, имах един шаблон, дед пръснах три блока. Да, окей, просто окей. Просто пробвах да. Се спрея, взеха ми готата, нали? После ме видя, че носа машинка вкъщи, вземи машинката. И така. На човек кога за първи път? Точно на Биби. Тя това вика, ако не ми дадеш машинката, нали... Да статуирам. Аз ще ме татуиращи и аз викам, добре, те нямат никакви познания по рисуване, никакви познания по машинката и са толкова смели. И щопа да не съм аз. Те са готови да рискуват. Като сте такива ентусиасти, добре ще ни дошли. Да, да, и аз понеже работя от много малка, ама просто трябваше да някакси си разделям времето и с ученето, с което ученето пропадна. И така. В смисъл пропадна, спрях в 8-ми клас, после пак почнах с 11-ти клас, бях на самостоятелна форма. Спрях в 8-ми клас и почна пак в 11-ти. Не, чакай. В 8-ми просто как, че няма ученика, защото много късно разбрах, че хората трябва да кандидатстват. Да. И аз си мисля, че като съм учила 84-то от първи клас, там живот. Си за да последна. В един момент ми се разформира класа и никой не ми беше казал, че трябва да кандидатствам за нещо. И такива ми намисли си, какво можеш да правиш? И аз така ми да рисувам и точно в същия момент казвам на баща ми, че рисувам, той такъв няма стане. И така, ме записаха в ТОХА, в даскот, където няма нито рисуване, нито музика, нито нищо, само готвене и другите уроци. И така. И въпреки това, нали ти казвам, то като е на бунт някакси, трябваше да стане. Другото, което беше звено, което ми беше повлияло много тогава, компанията, която бях, всичките бяха скейтери. Скейтери, байкари, там някакви са екстремни неща. И аз съм художник. Разбираш ли как обяквам? Как усъмиш? Не, някакво трябваше да се наместя там, не може аз да си изкарам платното и да рисувам някакви неща. Съответно трябваше да вляза някакси в този underground, защото аз исках да съм там. И единственото, което може да си представя, просто визуализирах се като тато артист. Тетки, тогава нямаше наистина момичетата артистки. Си спомням точно едно експо, как виждам Петя Евлогиева. И бях някаква като влюбена сено, виждам звезда, не знам, световен ранг. Гледам я и викам, гледа, тя даже татуира добре, после даже издирвам тогава нямаше. Тя даже татуира добре. Еми да, смисъл, освен че има машинка. Освен че е жена, има машинка. Не, тръгваш тази посока, днес си говорих, ще го извадят в контекст. Много добро. И само, даже си спомням, тогава нямаше Facebook, Instagram и така нататък да погледнеш портфолиото на този човек. MySpace.
Нямаше и MySpace. Много отдавна беше това. И само влизам в интернет да намеря Tattoo Expo, тогава беше само София Tattoo Expo, за да намеря единствената жена, която е била там, да открия нея, да видя как татуира татуса, който видях тогава, защото нямах 5 часа да я чакам да завърши. И гледам, че е добра, викам, мамка му направо, колко извиняй за това. Не, може. Добре. И викам, колко време ще ми трябва да се науча да стана такава, и така разбрах, че всъщност никога не си научен. Но така, в смисъл, така тръгнах, за да ставам артист. И баща ми, нали, ми скри машинката, после скри ми спреловете, това не знам какво, не знам какво. И накрая вече беше дигнал ръце от мене, защото, нали, така в 11 клас съм стоято на форма, бачкам, не уча. Да. И така викам, добре, как ще станеш художник, какво викаш, ми рисуваш по подлезите. И сега 10-12 години по-късно вика, добре, аз казах ти, че рисуваш подлези. Защото вече правя графити. Значи това е толкова е странно, защото и аз в 11-ти клас бях частен ученик, станах в самостоятелна форма, така... само че в Люлин. Аз тогава бях отишъл в Люлин да уча. Да. И е много, много забавно как съм чувал и тия неща, ти какво са рапър ли ще ставаш, не знам си какво си, не учиш, нали, едва ми избутах тая година с многото изпити, знаеш какво е. Да. 11-ти клас частен ученик, има шанс да не завършиш. Да. Мисъл, голям шанс. Да си за зайците. Реален шанс, виждаш го пред себе си този шанс. И въпреки това години по-късно нещата така се завъртат, че малко или много това, че сме последвали нещо, което обичаме и сме усетили и сме минали през него, е много по-добър залог от това, което много наши приятели и съученици са направили, защото те малко или много са като мишици в лабиринт. Да, за съжаление, тия хора са много тъжни. Това съм забелязала също. Значи, от самото начало ти набиват, че ти трябва да си в пътя, за да се случат нещата, както те ги виждат, че са правилни, нали? Да учиш, да работиш за това, което си учи толкова време. Просто си седеш пътя, за да гониш някаква смешна заплата, защото крайна сметка те пари са наистина до един момент ти върши работа, после какво от това? После ти си бачкатор, не си сам шеф и така нататък. И някакси не смеят да рискуват, защото са инвестирали страшно много. Ти си ходил на даскал, ходил си на частни уроци, не си имал проблеми с вашите, не знаеш какво е това да имаш проблеми с вашите. И изведнъж някакъв проблем от сорта на това, че са те уволнили, всъщност всички се срамуват от тебе, едва ли не. И ти се струва края на света. Аз са, какво да ти кажа, сега да чукам дърво в затвора, не съм влязла, какво да ги изненадам? Но ми интересно, научили са, в Тоха научили се как да готвиш или нищо не остана там? Мисля, че извън Тоха се научи как да готва, да. Но да, готва много. Да, е, това е супер. Това е страшно. Все пак значи нещо ти е дал. Но страстта ми, не знам дали дойде от Тоха, просто сега, нали, сеща, че ни от училище, съответно целият ми Фейсбук е пълен с някакви готвачи. Да. Аз само като ги гледам какво правят, много се мотивирам да не стъпа назад. Това е супер. А между другото, един артист, който е и кулинар, е перфектна комбинация, защото знаеш как, освен да е вкусно, да изглежда добре. Са, в моята глава е вкусно. Да, да, да. Е. В Инстаграм снимките хубави ли са хубави? Значи е вкусно. Аз много бързо искам, защото ми е много топло. Искам да покажа подаръка, който Вики ни донесе. Просто защото искам да го съблека вече. Да репресетнем този. Да, сваля подаръците. Ketchup Tattoo in the building. Вики ни подари два супер яки свитчера. Тилката ще го видите в микста. Ще го видим на следващия лайв. Следващия подкаст ще видим. Тук парното, температурите лавират, между другото, в студиото, така че като сме по-навлечени другия път, сигурно ще се появя с него. Ние държиме да е много топло при нас, ама ние ги събличаме голи. А, добре, тия бунтове, според тебе, ти си майка. Колко? Да. 4 годишен ли е синът? На 3. Да. Ти е жив и здрав, това е много слава. Мерси. Казвам го, гледал в Инстаграм, ви гледам постоянно снимки, изглеждате много щастливи и ми е много интересно, знаеки, минавайки ти през тия всички неща, в момента очакваш ли една буря в пубертета на твоя син? Очаквам. Просто как гледаш на това? По принцип, ако трябва да съм честна, то всеки ден е различен за детенце, защото аз винаги си мислил, имаш едно бебенце, то плаче там за храна, за вода. И това е. И така, нали, гледаш си обаче, като се почне на детски пубертет, смисъл едно тръшкане, удряне, не знаеш. И винаги си мислил, това дете няма ли кой да го ушамари. И изведнъж това е твоето дете. Разбираш ли? И като возиш самолета, и това, което детето удря отзад, си викаш, мале, сега ще усвала. Да. Изведнъж е моето дете, което удря предната седалка. И по същия начин, аз знам, че съм в обувките на баща ми, на майка ми в един момент и нямам какво да направя. Но, като му нарисувам някаква татуировка с маркер, не издържа, просто отива да си измива, плаче, докато не се махне съвсем. Така че мисля, че той значи, не харесва. Значи бунта започна още сега. Той мисля, че съм болна, да. Като това, гледа че... татусите. Да. Вау. Наистина, като си направя нещо ново, даже ме е срам да му го покажа, защото не чу, че му става жал. Защото, нали, те са мазане там, докато ти мине така нататък. Според мен това ще се промени. Не знам дали ще се промени, но определено си цени това, че му чиста кожата, не ми дава нищо да му пипна, да му цъкна. А пък от друга страна, ако аз съм била на бунт на нашите, виж са, баща ми много обича да ходи на риба, майка ми е метал. Тя прави рок-концерти, тя наистина...
Баща ти е бил надзирател в централния затвор, майка ти метъл. Да, еми те не са заедно. Между това, този сериал продължи някакво време и се разделиха. Да. Но са си щастливи по-отделно, така че всичко точно. Въпросът е, че тата се опитваше ме зариби да ходя на риба и ме будил в 5 сутринта. Аз се прибрава в 4. Разбираш ли, да хода да закачам мухи и червеи и да откачам живи риби. Абсолютна гадост, разбираш, и кал до коленете и така нататък, и очаква, че аз се зариба. А той ме чака в колата, даже много често е така. Поставя си пръчката и аз да паза. Да. Била съм на всеки бедствания с риба. По същия начин майка ми. Да, майка ми. Само на някакви мотори да се возиме до еди къде си, да отидем там да ме поливат някакви потни метали с бира, косата ми вирише на бира и по същия начин гледаш някакви дялци се влачат по сцената. Дялци. Тя хареса ли ти? И аз така, как да ви хареса, човек? Много яс, че не. Може да се каже. И така, и какво стана? В смисъл, ти вървиш против вашите. Да. И това, че ти явно тя си е мислила, че аз сега като ходя от малка на метал концерти, като пораса, ще слушам само метал и ще ходя на метал концерти. Не слушам метал, да, слушам такъв, като тя не слуша. И баща ми посъщня, че сега да хода на риба, да, хода на палатки, ама не съм фащал. Ама виж, пак си хванала есенцията от тия неща. Пак алтернативна, да, алтернативна култура и природа. Това останало в тебе като нещо, което е готино. Да, вярно е. Смисъл, признавам и майка ми оценява малко рап музика, нали, тия по-комерциалните неща, баща ми не може понаси въобще. Но пак ти казвам, че ако аз вървя на бунт на тях, си представям, че камен ще върви на бунт на мен, камен си наминали. Но без. Странно е, защото реално аз къщи нарисувам, много рядко на таблета. Баща му е музикант. Той вкъщи не свири. И той много рядко, нали? Въпроче много рядко. Той в нас ни вижда като мама домакиня, тати работи на компютър. Това беше барабанист, нали? Да. Да. А не е барабанист, а музикант. Смисъл свири на барабани, пее, вокал. Музикант. Музикант. Да. И офис. Тъна. Да. Та въпрос е, че той не ни знае в каква сфера сме ние отвънка, нали, от нашия дом, и въпреки това той не спира да свири и да рисува. Просто да, само иска листа, всички стени, да. И даже, сега, признавам си, нали, той е зарибен на телефон, само се търси някакви клипчета с прелове. Усещам. И много муха огледа, проблеми, което проблеми не го разбира. Проблеми в бъдещето. В смисъл, да, как се развива муха в... Таймлапс на мухлясани неща и после разбрах, че също значи, може да бъде биолог. А, музиката търси. Да, му търси музиката, някакви тъпстъпове си пускани, тъпстъп не сме пускали в нас, ама... Ха. Това е в детския YouTube. Значи вие сте си го оставили по негов си път да си мине, не му... Еми не му се... Да. Не, виж, са налагало му се за някакви неща, защото сега пускаш го в обществото, да, крайна сметка. Не искам те да му кажат всъщност, че е неприятен, да, за някакви неща, нали? Обаче сега то... Не знам, но като доста го жаля. Ти като си минала през тази ботовическа фаза и като знаеш, че тя може би предстои, но ти като знаеш, че предстои и като знаеш, че някаква фаза, защото предполагам, че ти сега в момента си в добри отношения с родителите, си да, минала всичко това, прави ли го по-лесно това, че има определено, такъв бунт срещу тебе? Определено, много пъти ми разправят, ми ти трябва вече да го вкарваш в линия, все едно да играча марите. Да речем, като ми се тръща нещо в магазина, нали, прави се интересен, добре, ставаме, фащам го за чешко, тогава се тръгваме. Нали, да, видяли са ни хората панаира и така нататък. Докато аз, ако бях малка, това ако направя на баща ми, два шамара вътре, с опол си излизаш до отпред и се приключва филма. Какви си тия, ще чакам аз да се задобряваме. Той други времена са били тогава, така може, че сега не може вече. Може, но ми разправя това язикам, виж, аз съм си направила дете, за да си предам моя мироглед и да правя нещата, които аз в тебе не съм сметнала за правилни. Така че така си го представям. Не съм го направила на 18, когато си пил тогава с тогашните виждания. Мисля, че в зрела възраст вече съм наясно какво искам от него. Опитвам се да видя какво ще стане, ако не правя грешките, които са помагали по мен. Защото, повярвай ми, това, че ме е тласна в тази сфера, аз съм била в някакви апартаменти доста неприятни с раничката. Тръгвам си от магазина, в който бачкам, отивам си с раничката там в еди кой си апартамент. Там е пънк, в смисъл, там не гледаме филми. Да. Да, докато туирам някакви котки, ми скачат на главата, пуши се, всичко останало и така нататък. Са, ако имах избор, нямаше да го избирам това място. Добре. Има ли го този стереотип все още, че татуировките по някакъв начин се свързват от обществеността, или така да кажем, визира малко по-възрастните хора с престъпления, с наркотици, с този начин на живот, в който нищо не е стабилно около тебе. Да. Има ли го това? За мен, да. Съществува. За много хора не. Всеки си прави татуировките и се прави, че нали, всъщност вече трябва да е окей и така нататък. Истината е, че ти щом сам си избрал да те даре някаква машинка, за да покаже, че ти вече си се надрал с нея. Иска да покаже, че ти си някакъв вътрешен бунт, разбираш ли? Ти демонстрираш нещо. За какво ще си правиш иначе някакви надписи или някакви неща върху тебе? Те искат да те покажат всъщност, че ти носиш на болка, че
Абе, има нещо генгста. Много хора казват, аз така... За какво ти е иначе? За какво ти? Аз не разбирам. Много хора казват, аз така се изразявам, така изразявам себе си. Това е някакво допълнение към моята... Еми ето, точно това ще ти кажа, че те като видят някакъв спретнат човек с костюм и така нататък, те със сигурност искат да покажат, че не са чак толкова офис, затова ще си направят нещо е така под костюма, за да знаят, че всъщност е останало нещо щуро от тях. Разбираш ли? Да. Това е в моята глава. Тоест да запазиш този бунтар, който е бил в миналото да, с теб. Да, защото до едно време това с вечерите ти много добре знаеш. Mm. Смеси с мъкните гащи и така нататък. После вече като се приведеш в по-нормален вид, някакси то не остана друго. И въпреки това искаш да покажеш нещо, че е останало в тебе. И... Да, зависи. Татуировките ти говорят някакси за това, че имаш някакъв underground. Така е, но не знам, имало ли си клиенти, които са супер далече от алтернативната култура и искат тату си? Някакви хора, които нямат нищо, още не имат примерно сантиментална стойност за тях, нещо свързано със семейството. Да, най-често са точно с портретите, просто защото страшно много си обичат децата, да речеме. Mm. Искат наистина да са нон-стоп до тях и това е момента, който си го слагаш върху тебе като портрет. Mm. Това е някаква близост. И те хора наистина нямат никаква алтернативна култура. Mm. Но, де да знам, при момичетата, примерно, сега вече нали, знае, че има и мода и мода, така татуировките си има и мода и мода. Така. Значи ако едно време си правиха някакви змии, там кораби и така нататък, па пак има какво да разкажеш. С плета на... Да, това. Да, точно това всичко го помня. Така ти Исуса. Исуса, да, да. Така че точно помня ги тия неща, но това иска да ти кажа, че по същия начин, както навсякъде има мода, така и в татуировките ти, като видиш един човек, ти е ясно всъщност какво го влече. Да речем... Сега съм верно цялата сакрална геометрия, не казвам, че много ги разбирам. И там, сакрална така. Геометрия. Да, виж. Това е това цветето на живота, маркава. Не, това е Торус. Торус? Това е Торус. Що не разбираш, Орлине? А не, има и от цветето на живота на... Еми не, така изглежда, това е традиционна шевица на полска гейша. Окей. Да, това е българска. И, така, защо? Какво значи за тебе? Това. Торус. Да. Това е първият енергиен кръг, доколкото знам став. Google мода излязва нова информация, много често ми се случва, като разказвам някакви неща, то излязва нещо много и хората после ме освежават, ама както иде. Окей. Okay. По последно, което съм разбрал, това е Торус, енергиен кръг, значи това е безкрайна енергия. Значи това е първият на всички мандали. На базата на това нещо се рисуват мандали. Окей. Сещам се мандала. Сещам се. Монасите го правят в Тибет. Точно, точно, да. Да. И като медитация. Да, това означава безкрайна енергия, съответно това го има навсякъде в ДНК-то, в цветята. Значи, ако погледнеш един гербер, преди да разцъфне, той изглежда така. Ако си виждал как изглежда точно на нашата планета, нали, как показва, че се върти енергията, тя е точно като една ябълка, която влиза и излиза. Сещаш ли се? Да, сакрална геометрия. За тебе лично какво значи този символ? Еми, начало. Начало. Напомняш да, си, че... Това, освен това го има в тия житните класове, където са в Америка. Аз не вярвам на това особено. Аз много вярвам. Гледай кой е по-горе, гледай какво става, имам тук от Наска. От Наска пустинята на... Плато, да. Да. Тези това неща, това са на, ли се фигурите? Които отгоре само се виждат. Те са насекоми, маймуни, да, там, да, птици. Така, тук пчелни кутийки, защото съм мръвотлия като пчеличка. Мислиш, че извънземни са ги правили? Да. Не, стига. Да. Ами по принцип казват, че всъщност сега племето Наска преди бяха ушинките, като се надрусат с пейот или там с някакъв кактус, казват, че изпадат в някакъв супер голям транс, където почват да премесват камъните от земята, ги премесват настрани и той има там уж някаква червена почва, то по-скоро праха се едно от калите и той е прах, като е покрил камъните всъщност, като ги премесиш отдолу е бяло. И това за толкова време не е имало после някаква пустина буря, която да го закрие. Смисъл това, ако е прах, със сигурност ще се замаже. Не съм убеден изобщо в наместата на извънземни. Гледах един документален филм как са ги правили, между другото, с едни въжета, опъвали са едни въжета така? И всъщност така са измервали точната дистанция и са можели да си представят как ще изглежда отгоре. Ама цялата... това е документален филм как са го правили индианците или документален филм как са го правили хора, които спекулират, че това са индианците? Как евентуално са го правили индианците? Те всички спекулират, защото все пак преди 5000 години. Добре, ама пак това се чуда, смисъл, нали казва, че точно тия къде са в Америка, всъщност не са пречупени класовета ми, са само наведени. И казва, че с магнит се случва това отгоре. That's bullshit. Кой ще си фане през нощта да ходи да си играе с такова? Правят го. Ама вековете се виждат, другите... Не, това цялото е скам.
Не мислиш, че е някакъв печат наистина? Не. Защо извънземните ще искат да комуникират по този начин? Да, я знам крипто нещо. Искат да покажат, крипто. Че... Ама ти по-скоро не си по тези неща да гледаш НЛО-та и така натък, по-скоро знаците, които са оставили да. В миналото. Да, но наистина, защото ще го правя. Ами сега нали много модерно такова блекаут всичко това. Сега в момента гледам, че е доста модерно да си слоеш всичко, да ти е черно. Според мен защо е това? Аз не го разбирам между другото. Тренд. Само тренд, смисъл, да. Аз наистина не го... Абсолютно тренд. Даже, ами виж сега, в началото, нали, точно когато всички си правиха някакви реалистични татуировки, това беше наистина модерно. Да, това после, беше много модерно. Даже виждаш, аз че модата излиза и вече никой не иска дяволи, дървета и така нататък, стълби с деца. И сега е модерно вече геометрията. За да се хване на нещо, геометрията трябва да има черно. И точно си слагаш черното, е така. После геометрията отгоре, ако е много черно, нали, да повториш с бялото и това е. Ма, човек, според мен, трябва да си много татуиран накрая, за да имаш някакъв черен ръкав, защото иначе какво ще си ходиш с една черна ръка и надолу? Не, не е като за начало това. Ми за мен не е. А има ли хора, които искат? Искам това. За първата татуировка. Да, има. Разубеждаваш ли? Е, те са изгледали целият Инстаграм, какво да ги разубеждавам, смисъл, какво са видяли там, няма какво ги впечатля повече. Изобщо, случвало ли ти се някой да дойде с много налудничева идея и да си поговориш с него и да видиш, че всъщност този човек не е готов да носи цял живот върху кожата си дадена рисунка? Определено, ама те са... Как става? Големи хора, предполагам си... Значи, случва ми се, преди работех на Пиротска, са без да влизам в тия теми за така нататък. Знаете, каква е аудиторията там? Да, аудиторията. Да. Контингент. Човек. И така, искаха някакви буквално гаври с Исуса. Колкото и да не си религиозен, тъпо ми е да правя такива неща, разбираш ли? Там. Да, всеки си представя някакви неща, така че по-добре. И аз такво знам, че е много добре, ако го разобеда, аз ще отида на друго място, имам си шеф на главата, ама не ме интересува, смисъл, не искам да ми тежи това. Аз не мога си представя как ще се дъжи рисун това нещо, докато... Да. Той е пред мен, въобще да става и да се оправя. Аз в смисъл просто го отказвам, какво го разобеждам. Той вече, ако си е на вид да си го направиш, ще го направи на друго място. Предполагам, че ти го приемаш като друг тип сакрално изображение, което малко или много вярваш или не вярваш, то е заредено с някаква енергия. Накараме сега да нарисуваш тази икона с някакви мустаци и с такива неща. Идиотско е, да. Са, за какво ми е? И какво си казваш в такъв случай? Ако ще го прави човека, по-добре да не е при мене. По-добре друг човек да му го направи. По-добре да си го направи, но ако... А говориш ли си, в смисъл, малко влизаш ли в роля на психотерапевт? Но, да, стоп. Абе, човек, това цял живот ще го носиш ти, нормален ли си? Да, казваш го, ми то нямаше избор, смисъл, ако не го кажа, аз със сигурност ще му кажа веднага, що ми взе от студиото някой и така. Което също е тъпо, защото много често си идват с някакви татуировки, които са ги видяли в Pinterest или в Instagram. И ти виждаш там някаква снимка, която с няколко филтъра, нали, пипната, едитната от всякъде, как си трябва. И някакво момиче, която се вижда, че си е плеймейтка, искам да съм същата. Ти playmate. Няма да си същата, разбираш ли, да? И по същия едно време си правиха яко татуса на скалата, ако се срещаш тук на Орито. О, да. И той идва някакъв такъв слабичък и иска да като скалата. Ами да, ма татуса рока няма да направи като скалата. И така, и после на то некът на снимката, ама то е същото като на снимката, просто ръката е друга. А случва ли се да разубедиш някой? Еми да, често ги разобеждавам, макар че то при мен тъпото е, че са, това ми е работата от 12 години. Съответно, аз едно време, като почнах да татуирам, имаше 10 студия в София. Да. Общо. Да си отвориш студио, трябваше всички да те наплюят, да те нахеят и така нататък, че си отваряш ново студио, защото се взимаш за наяд и така нататък. Но се налагаше. И какво става? Аз трябваше да не отказвам въобще татуировка. В смисъл, каквото влезе, това да се прави без такива, нали, извращения. Да. Така че ако искат маори от днеска, правя маори, това е стил, нали. Ако искат геометри, правя геометри. Ако искат реализъм. И така всъщност останах на заден план, защото аз не разбрах аз какво искам да правя. Да, аз правя това, което искам, нали, татуирам. Обаче нямам стила, който, примерно, ти правиш рап. Обаче, ако правиш... Това, че правиш рап, разбираш ли, не си пробвал къде те викнат. Днеска ще викна на една сватба да пееш Веско Маринов, утре ще си Дичо. Не днеска съм ще е викнал си... и не съм отишъл. Тая криза. Не си казал. Да. Така че затова ще казвам, ти се насочил в този стил, искаш да си се реализираш там. Пък аз просто се реализирах като татуист. И са, ето днеска правих кой фиш, риба. Има едно студио София, които правят такова нещо. Няма да им правя реклама. Но те търсят мене и са наясно, че да, смисъл, аз ще го направя. Да, няма да като тях, ама въпрос е, че... Какво представлява това? Японско. Това е тия шараните, които сетиш. Шаран, точно. Окей. Японските шарани си ги виждал ти наживо. Да, факт. Якудза все едно, както се татуират. По същия начин, имаме си тук и много добри артисти, Таян студиото, това е известно, така че...
Това ще я ти кажа, че смисъл като вече си малко по-голям, наистина не търсиш кой приятел има машинка, ми търсиш в кое студио са добри да изпълнят точно това, което ти си избрал да си правиш върху тебе. А не ли и точно така. Това процеса, който е всички, който влизат, днес ще правиш море, утре ще правиш някакъв нещо друго, днес геометрия, утре портрети, това ти изгражда техническия скил, който също накрая ти позволява да си практикуваш твоя стил, който ми, искаш. Не баш, защото ако аз днес се насоча да татуирам само маори, аз ще бъда много добра в маори. И след време ще почна да си ги измислям сама, ще знам какво означават всичките там чертички, защото те също си знаят, това си полинезийски татуировки. И всяка една си носи някакво послание. Сега в момента Google ти носи някакво послание, да. Никой не разбира какво се пише там. И така. А пък това е, че като татуирам от всичко по-малко, ти напребваш от всички по-малко, а не се фокусираш в едно и да станеш да избухнеш там. А твоя стил какъв е? Ако искаш да... Точно това е, кочина. Да. Смисъл татуирам Black and Grey. Пробвам някакви зацветни, кефа се на неотрадишно, макар че там трябва да си го нарисуваш сам проекти. Така нататък. Харесвам минималистични портрети, просто харесвам всичко. Да, ето така да. Си изградила като, което е супер, все пак. Ми, честно не харесвам, Маори ма търсят, ме са права. Еми, явно си изградила добре като Маори артист. Ма не бе, то ти е и работа. Много е странно, защото то е между изкуство и работа. То е нещо, което има, трябва да направиш компромис, няма начин да не направиш, но от друга страна си намериш и твоя път и твоя стил. А как се почувства за първи път, когато татуираш някой, който не ти е приятел още в началото? Мисъл, самата идея, че това е за цял живот, което го правиш и ти го правиш на някой... Или някой, който не е протокал също така. Да, беше много фейл. Защо? Защото от всичките домашни татуировки, не знам как стигна така за ушите на един друг артист, и всъщност ми трябваха хора за Слънчебряг. Е, аз викам, ми хубаво, това ще ми е някакво начало. Пък аз тогава работех 4 години в един магазин и не беше толкова лесно така си тръгна с лекарка, защото 4 години знаеш от 18-22 някакво. И нали ти казвам, освен че работех в магазина, си бачках вечерта, но това не го имам за някакъв стаж. Това не е стаж в студио, не знам как стоят нещата с хубава стерилизация, с всичко както трябва, нали, да се залепва шаблони и всичко останало. Нямаше в YouTube някакви туториали да гледаш като сега. Всичко е наготово, просто много лесно. И стана така, че отидох в това студио, като се надявах, че там ще има някаква подготовка. То няма принтер. Съответно, какво си намериш от стената, си го взимаш и си го правиш с размера, който е там. Никой не ще ми обясни, просто отваря и се почва да се бачка. И съответно идват германците. Това преди 10 години на Слънчебряг, тогава всички си влизаха на доверие. Пияни ли бях? Не, но въпрос е, че там е, значи в Германия, ако ти е 200 евро на час, България ти е 50 лева. Да. И те се счупваха да идват и аз не знам какво става. Чупи се машинката, па чупи се нещо си там друго по масата, па се разлива. То някаква страшна паника и си спомням как на една трябваше да татуирам врата. И само си спомням как много, пулсира. Аз не съм татуирала врат, болеше, но жена си седеше супер стабилно. Чупи ми се машинката, супер много се паникиосах, ма трябваше да се направя на про. И викам, ай, тук ще дойде сега да се довърши и се обажам на този от Златни, който трябваше да дойде. Дойде на другия ден. Значи това е да татуираш рана в рана. Буквално. Рана в рана. Да, представи си, днеска да съм те надрала с такова нещо на врата. И на другия ден без да зарасна, пак да ти даре някой. Ми няма, тя заминава, няма кога. Оправи ми бакията, така че се получиха там нещата по някакъв начин. Просто аз умрях от срам и си казах, викам, трябва някой да фане да ми обясни, защото няма да стане иначе. И да чукам на дърво, тогава дойде един колега от другите студия. Посрещам го супер. Както си посрещам хората с магазина, това е готино, че като си работи на всяки 100 места, знаеш къде горе-долу как да се държиш с хора, които не са ти приятелчета. И нали, той е някакъв супер впечатлен от това, че съм супер любезна. Аз покани си седна, си разгледа каталог и така. Вика, всъщност аз съм артист, като среща. Също имам две студия в София. Също искаш да дойдеш да работиш при мен. И аз така, да. И така, той ми показва вече как стоят нещата. Всъщност това, че си запазила самообладание в тази ситуация, ти е помогнало за това да си намериш работа. Ами, не знам дали. Не, той не дойде в тази ситуация, дойде в друга ситуация, но въпросът е, че оттам някакси се получиха нещата да вляза в нормално студио, за да ми покажат как се започва. И затова сега като ме питат кога си почвам, аз знам тия години дали да ги броя. Списък, където не съм знала какво става. Пак е някакъв стаж, ама беше. А върху тегово. Себе си, учила ли си се върху себе си? Имаш ли такива изпълнения? Вече бях научена, ама съм си направила там едно късо трет, трябваше по пръстите си ми тя също от мене. Където мога да се хвана, да. Но то това е, че ме ми трябва и другата ръка, за да опъвам. По този случай има една история, един приятел ви разказва, се татуира и той сам. Никога не е татуирал, обаче сам се татуира тук на ръката. Обаче на дясната ръка. И вика, аз си слагам, нали, естенсила, почвам да се татуирам и в следващия момент съзнам, бе, аз съм десничар, бе. Как се татуирам с левата ръка, обаче вече е почнал човек и с левата ръка успява да си направи татус на рамото.
Щекате ли му викат? Не. А, добре. Ти го познаваш, ти кажа кой. Не искаш да кажеш в ефир. Не, няма да кажа. Тази странна история, добре ще да кажа. А той е пиан бил, разбира се. Се осъзнава, че той всъщност е десничар и с лявата ръка не може да статуира, но все пак е завършил. Има страшна митология около татуратистите и студията, между другото. Много хора си представят как едни хора пият, пушат, ала бала, там мацки, рок-н-рол, пънк, хип-хоп, всичко е неко. Това сте виждали по филмите. И по разни реалитита, ако си спомняш, преди време станаха много популярни реалити формати. Да. MTV направи няколко за тату артисти. Как се казва тази най-известната мацка? Кат Ван Ди. А, така. Да. И имаше един плешив... Еми Джеймс. Да. Еми Джеймс. Да, е този дет. Имаше един и в Нью-Йорк, който забравя как се казва, който беше черен. Тоест, той пък има едно как татуира GMX. Черен. Да, е черен, да. Това е подкаст. Не разбрали сме се, че това е България. Афроамериканец, да. Ми по-тъмен от нас сега. Добре, да. Той всъщност може и да е кафяв, ако разгледаш нещата по тази гледна точка, но това е друг въпрос. Мен в кавър. И син. Така. Та историята беше за това как той татуираше DMX и той ръмжеше през цялото време на врата, но мисълта ми беше много забавно. Гледайте DMX, DMX Геди на тату, има го в YouTube. Артиста, който го рисува, е много известен в Нью-Йорк, но не мога да спомня. Аз мисля, че той имаше такава историята, че всъщност на Ами Джеймс после се мести в Нью-Йорк или нещо, някой от неговия каста. Някой от LA Inc. отива към Miami Inc. Така, бяха нещо супер популярни тези реалитите и са запазили и са запалили много хора, вероятно. Странното е, че не съм гледала нито едно, но ги знам просто. Да, там чат пат са ни попадали някакви къси клипчета във Facebook. Така, ама такова ли? Това ли е живота на тату артиста? Еми, нали ти казвам, не съм гледала съвсем party, това. Но... рок-он парти. Да, смисъл без алкохол и наркотици. Да. Със сигурност. Пак карани си, кой ще пуска музиката, при тебе да е без алкохол и наркотици, при други хора не се знае. Ми не, в смисъл, аз се татуирам и на други места. Mm-hmm. Нали, ходила съм в други студия, така че наясно как стоят нещата там. Стерилно е. Да, сигурно това трябва да ви предупреда, не е тоя пънк, нали, където се пуши в студиото и се пие вътре. Но от друга страна, пък ние също работим с едно уиски, където сме си оставили нещата на масата с чашата и с всичко, така че хората могат да се черпат. Обаче това е пък другото, че докато те татуирам и ако пиеш, кърви повече, така че не искаме. Но просто... Винаги по филмите клишето, някой си прави тату, пие, давай още държа! Да, не ме боли. Да. И така. Да. Това са глупости, нали? Не, нищо подобно. Това стана домашно татуиране, така че няма страшно. Но въпросът е, че сега, примерно в нашото студио, ние сме 9 човека, като там, където пачкам аз, нали, в нашото студио сме 5. И сега на 4 кушетки и се въртиме. Въпросът е, че ако единия не работи, нали, на кушетката, си рисува на таблета и по същия начин няма ти видиш шаблона, това не става, това не става, това завършено ли, ама налично прилича и така. И си се тролим един друг. Между другото, това е. Аз съм чувал за артисти, че това е много важно, защото, примерно, в сега момента какво се случва? Графични дизайнери работят си от къщи, никой не вижда тяхната работа, но освен финалния клиент. Това колко е ценно това да сте работите 4 човека и да си критикувате работа, да осъждате някакви неща, да черпиш вдъхновение, ако трябва от други хора. Ми много. Значи, определено, като дойде някакъв по-добър артист, почваш просто да се притесняш. Ако до сега се притеснял, значи клиента е окей с това, което си му татуирал, защото ти го правиш на ниво, което той очаква от тебе, вижда тия портфолиото, знае на какво се подлага. Обаче, ако колегата ти има някаква друга идея, и постоянно, ма това тук да го слагам ли сега, да го махна ли, какво да направя, еди кой си ти каже, ми всъщност изкара една вълна от тук, абе, сложи му малко червено и е такива неща, значи няма дърпане напред. Другото, което е, ние са супер много сме заребили, ние да рисуваме на Procreate на една програма с таблетите. И това е, че пускаме дизайна за стикери. На всеки дизайн му е по-добър от предния и сега искам яс. И накрая, наистина, дигаш левела, просто гледаш от колегите ти, а не аз съм си достатъчна, за мен това ниво е окей и така. Просто всички сме в интернет нон-стоп. Всеки гледа кой какво е правил днеска, така че ти искаш да си по-добър вчера и дигаш нивото. Ако си нямам колеги, какво ще гледам? Да, само интернет. Ми, да. Пак е достатъчно, ама друго си някой да ти каже отстрани, че нещо не ти се получава. Не бе, дърпате си се, това критика е... си е, да, никой не търпи критика, всичко е гадно, същия ден въобще си сърдити, ама после пък виждаш, че слушаш. Ма вие сигурно не сте слушаш. И много такива темпераментни хора там, събрани, всеки с настроението си, с бунтовете си, не като в офис на програмисти. По принцип, ние сме много жени. Така ли? Да. Yeah. Не си съскаме, защото всички това очакват. Имаме едно момче. Не е ли змиярниче? Куткарник е. Куткарник е. Не, някакси вече всеки си има его. Да. Достатъчно, така че не се таковаме толкова. Забавно ми е на мене, поне. Не знам сега те какво мислят за мене, но поне от моята страна всичко си е точно. Това е, че с музиката не може да се разбереме. Иначе за стила татуировки се е това кой какви игли използва, всичко е общо. Но едната слуша метал,
Друг слуша хардкор, но то енграфис, където е. Ага. Аз моите рапове да. Така. После пичагата слуша немски рап и накрая като стаеш YouTube да избира сам. Те не знах какво става. Рап, тардата, беге. Това е. Коя е най-идиотската татуировка, която сте карали да правиш? Дефинирай идиотска. Еми, не знам за нея. Аз примерно веднага мога да ти кажа какво ме дразни мене. Имаше един страшен тренд 2000-та година началото, в който всекакви простаци си татуираха някакви мега кичозни неща. То не бяха кръстове, Only God Can Judge Me, тем подобни гигантски надписи с завъртулки, розички между тях и такива неща. Това примерно мене ме е вбесявало. Точно мутренския стил. Виж как разбираш, че това всъщност си го прави мутра. Ми, да, някак... Значи ти го слагаш стереотип. Това ти казвам, слагам. Идеално разбираш този човек, че... Да. Или някой, който е... Да... Или от старата школа, или просто се надява на... Застраховател. Така. Но да. Те, виж, кое... той има American Traditional, Japanese Traditional, това е Bulgarian Traditional. Bulgarian Traditional, Bulgarian... точно. Това е стил. Това е стил някой, ако го използва, да ми се обади да ми плаща. Какво са те карали да правиш? С каква идея са идвали при тебе? Еми, точно скоро тусирах едно приятелче, което се прави са някакви идиотски. Нарочно сбъркан татус, който му е срано полекува, макар че хората, които са видяли... Да, Only Judge Can Got Me. О, разбирам. Така. Той е жив мим. Той е един ходещ мим. Окей. Така, той си прави идиотски. Какво си прави още? Тук си беше татуирал, че Лора е виновна. Лора е виновна. Сигурно за избор на сцеровки е виновна Лора. Да. Това е татуса, Лора е виновна. Да. God damn it. Какво беше си направил сега? Сега напоследък си татуира такива... Керактерите от Cartoon Network, така че е окей вече. Коя вълна на Cartoon Network? Нашата, да. Декстър? Не Декстър, ми то Дявола, сещаш ли се? Хим. Ми от Cow и Chicken. Ред нещо червения. Да, този, да. Как беше? Как? Ред Хайни. Да. Грим Рипър, знаете ли го, защото аз скоро разбрах кой е този. Да, сещам се. Така, Кени. Кой? Кени от Саут Парк. Да. Кени от Саут Парк. О май гад, Дейкил Кени. И това пише. Да. Какво беше още? Един Охлюв, пак не знам, май беше от Спънч Боб. Аз не съм най-ясно човек. От Спънч Боб имаше май Охлюв там. Не знам къде беше Охлюв обаче. Добре, защо човек си татуира това? Именно, точно, защото е пънк. Той иска да си покаже, това си е... Това е така, да, това го разбирам. Явно ги обича, щом си го направил. Да. А ти, и като... точно това ме кефи, че той всъщност си работи офис работа, той си е сериозен човек, но щом си прави такива неща, значи си има нещо и изтърчало в него. Имам един друг приятел, който всъщност работи в телевизията и той е татуиран с целия му крачо с една, какво беше, някаква игра, забравя каква играта, но за някаква жена, която хвърля огън навсякъде. И толкова е зарибен, че целият живот съветните татуировки. Кажи честно. Да, ма каква беше играта, леле, как забравих. Добре, няма значение. И така, може би някой ще се сети, но тази хвърля огън навсякъде и така. Да не е от Дота и тази да не е от Дота. Не е от Дота. Друга игра е. Сантра, мантра, нещо. Аз не играя игри. Брав. No time. Но те ги знаят нещата си. Добре, да. Добре, сега ще ти кажа моят проблем, какъв е бил винаги. Защо аз нямам нито една татуировка? Защото почти всичко, което някога съм искал да си татуирам, винаги успявам да се оборя в главата си, че няма да искам да е на мен след 10 години. Всичко, което е важно за мен, знам, че то не ме изразява изцяло. Да, обичам киното. Няма се сложа кинолента, няма се сложа микрофон, защото съм MC от 15 години. Нали, всички тия неща просто много са външни. И някакси те са, не знам, някой близък човек, нали, ами близки, които са си отишли и така нататък. Не бих си сложил, защо като живеят в паметта ми. На мен ми е много, много ми е странно това и може би просто аз успявам да се оборя себе си. Имам много приятели татуирани. Знаеш какъв е? Кажи. Знаеш, че имаш много приятели татуирани, знаеш, да. Че имаш и други познати татуисти, където винаги може да се направиш просто за тях и много, чест ти да дойдеш. Имал съм много предложения. Да. Именно, за това става въпрос. Сега да. Идва въпрос от това, че вече всеки има татуировка и ти оставаш различен с това, че нямаш. Другото, което е, ти си на дразна възраст, в която се почва да татуират хората. В смисъл, ти ако почнеш на 20, просто почваш. Да. Така, значи татуировки, които днеска, нали, ти е на сърцето, утре може да не ти е, не ти омръзва, освен ако е нещо страшно тъпо, където викаш ти с кръстовете и с тия неща. Ако не искаш да го покриеш, ти просто имаш нужда от нова.
След някакво време. Uh-huh. Значи като се успокоиш живота, наистина нямаш нужда от татуировки. Това съм го забелязала. Просто като имаш нужда от някакъв бунт или визуално искаш да изглеждаш татуиран, тогава си правиш татуировки. И това ще я ти кажа. Ти вече като си заобиколен от татуирани хора, някакси не ти прави впечатление първо. Второ, аз съм сигурна, че това с подкаст и музиката не ти е, нали, точно най-духовното твоето. Имаш си някакви неща от книгите, които сте жегнали повече, и 100% ако си правиш нещо такова, ще е нещо, от което имаш нужда да разкажеш, не е това, което хората познават, разбираш ли? Да, как ти казах за протесимата сума и се сети. Да. По същия начин, ако те питам сега този символ, откъде ти е, това от една книга, еди какво си, еди що си, разбираш ли? И това ти казвам, че сега като аз и с Ака ще си говори по същата тема, тя викам, то вече какво? То вече не е интересно. Да. Ти сподели точно преди да започнем разговор, каза, че ти от 20, ако не си, значи след това много трудно някой ще се навие на 20 вече да започне да си прави. Освен ако не решиш, че тотално искаш да си смениш визита, точно това е, че искаш някаква пълна промяна и карваш. Това не е ли някакво бягство от себе си? Днес като татуирах момиче на 34 от моя квартал, точно Надежда. 34, така, 8-7, наборка. Така, да. И близо до твой блок. Така ли? Да. Там ти уходи. Та въпрос е, че сега започна и аз това си говорихме скоро с нея. Тя усеща ми как си иска някакъв рестарт. И заради това си прави татуировка. Тотален рестарт и това е символа на новото начало за нея. Не видях какво си написа, всъщност, защото го прави колежката, но въпрос е, че щом сега се навива си прави татуировки и усетих, че нещо е станало, че иска да промени лайфстайла. Не, има някакъв резон в това. Символично да си кажеш, окей, това е някакво ново начало за мен. Мога да го разбера. Мога да го разбера със сигурност. Добре, а какво мислиш за хората, които до такава степен прекаляват, че се превръща в заместител на индивидуалност? Цялото им нещо става, виж колко тато си ям аз. Мога съм най-плоският човек на света, обаче всички ми казват, ти си уникален, нали? Да, гледате колко си различен и така нататък. Да. Дано не обида някой, защото има такива клиенти. Ама ние го правим постоянно, тук няма страшно. Добре. И аз от другата страна, като гледам също. болест. В смисъл малко нещо има изплискало. Като с пластичните операции. Да, някакво абсолютно. Така изглежда на мен. Даже аз го знам това сравнение. Значи, просто трябва да е в норма някакси. Макар, че аз съм малко вече извън норма, нали, защото съм си стигнала до пръстите и всички това разпратна, нали, но аз харесвам татуирана визия, просто като... преценила съм си, като малко си бях нарисувала как ми изглежда тялото, къде ще имам татуировки, разбираш ли, аз си гоня винаги тази визия. Винаги това си искала, да. Да, аз съм си гонила тази визия. И даже това ще кажа, че аз от татуистите, които са имали нон-стоп някакви мега артистите при тях, ходила съм на страшен гест, потова се бати майсторите, не съм се нашарила толкова. Можеше да съм до. Със сигурност. И паза се, не знам, паза си се. Знам, че си избирам после неща да си правя. Всеки път камчани си напочени, искам, писна ми да ми е боли, да ми е гадно. И това мазане после така, после ми е тъжно, че съм си дала кожата, липсва ми чистата кожа. Имам един приятел с супер много татуировки, ръце, гърди, гръб. И едно от най-забавните ми спомени с него е как веднъж ужасно много се напихме. И той седи и ми вика, мисля да се татуирам, ей, тук е едно джудже. Казва на цялата си натуирана ръка, супер празно местенце. И аз викам джудже там и го гледам. И към ти си изплискал легиена тотално. Точно. А иначе. Ти ги усещаш тия хора, те искат да са различни, те искат да ги виждат, да кажеш, нали, леле, какво се направи да те сочат. Ма като много е въпреки външно. Въпреки това си някакъв социопат, повечето от тях са наистина социопати. И точно за това, че е много външно, хората го виждат. Ти ако си решил да се правиш на палячо и да ходиш с панкарския гребен, с татуировките ти, с флешовете ти, с тия неща, значи ти търсиш внимание. Според мен това е. Ти искаш те да те виждат, те да те коментират. Не, има и хора, които за тях това си културни елементи, смисъл гребена си символизира някаква субкултура. Татусите, пирсингите, всичко това има големи смъкнати хора. Гащи. Аз познавам хора на по 30-40 години, които са си част от сериозната пънк култура или рок култура или хардкор, които си много ясно, той мога да ти кажа, що така изглежда. И неговото обяснение, аз няма да приличам на всички други, защото аз не се чувствам част от това общество, аз съм част от едно друго общество. И искам ти като ме видиш, това да ти е ясно автоматически. А точно за това ти казвам. Те искат хората да ги забележат, да ги посочат и да виждат, че те са различни. Да. Но в същия момент са социопатите. Не искат те хора да ги заговарят, не искат да те занимават. Панкарите са съвсем различни. Тя въобще не им пука, нали, кой ще ги заговаря, кой няма. Но аз ти говоря за тия масово татуираните. Те наистина избягват да се набиват на очи. Просто
А какво мислиш за... крайно е зле и то точно това е, че аз нали нон-стоп виса в Инстаграм, то това ми е част от работа някак да не стане и само гледам някакви, където на мах се татуират, после почват очите им да стават черни, след това не искам вече очите да са черни. Да, след това флешовете ти стават големи, след това си режеш ушите, защото... Да, защото не искаш вече толкова големи флешове. Не искаш уши. А, не искаш уши? Да, махат си ушите. Виждала ли си? Преди си правиха елски уши, сега си махат ушите. Този, дето се превърна на змия. На гущер. Един с едни рога и си извади зъбите и се татуира цели и каза, че иска да се превърне в безполов гущер. Супер. И той е в част, нали? Смисъл всичко му е наред. Той казва, че е много щастлив. Аз гледах два документални филма за него. Според мен има много сериозни проблеми. Един стана котка. А това ти казвам, че където... Котката не си го вижда, той има и мустаци. Сещам се, мисля, да. Но това ще ти казвам, това са някакви фрикове, където за мен наистина това си носи някакъв багаж. Да, бе, те има патология. Като са напълно татуирани, посват белезите, пък има импланти, които съм виждал, метални, които са под кожата. Точно това са тия краси, където това си е диагноза за мен. Като почнеш вече да се режеш там, да си правиш скарификейшън, нали, да махаш си кожата. За... А ти чисто, не се ли притесняваш чисто от любов към татуировките, защото ти искаш да имаш някакъв арт върху себе си, че ти си имала някакъв имидж за себе си, нали, как искаш да изглеждаш, но не те ли е страх, че той се разширява леко, твоята визия идеална става малко по-татуирана визия, малко по-татуирана и понеже си млада, да не прекалиш някакъв момент, да стане това, което те... Да стана нещо като тях ли? Не като тях, но просто да имаш да си, нали, покрита цялата татуировка само заради любов от арта и за това, че искаш за нова татуировка и за това, че ти я среди. Аз съм супер его човек. Да. И истината е, че спортувам си и си паза тялото някакси, така че искам да сравна, ако тая ръка ми писне, че е татуирана, искам да виждам тая нататуирана. И по същия начин, тук имам, тук нямам. Да. Тук имам, тук нямам. И по същия начин, пък ето на мен не ми харесва татуирани бедра, бедрата са ми абсолютно празни. Това искам да ти кажа, че задържам си някакви части, които да знам, че мога да си ги гледам, така че да не ми залипсва като вида някой момиче без срок и си каже, леле, колко ми е било хубаво, защо съм си го направила, за какво ми беше и така. Защото са, верно, има лазер, който мах татуировки, но той никога не ти връща кожата, както ти е била преди татуировка. Това е хубаво да си го знаят всички. До каква степен на успех? Ами маха я, то все пак те гори. Да. Еми се едно... Остава някакъв белек. Остава и те го правят, за да може после отгоре да се нарисува нещо по-хубаво. Защото точно това е, че то набор нашия. Тогава се татуираха... Препатилия, наистина се татуираха при кой каквото може съответно. И аз имам хора, които съм обезобразила и ако сега съжалявам, то учила съм се. Да. Това е, че тия неща или трябва да се покрият с друга татуировка. Ако са много черни, трябва да се махне на една сесия поне с лазер и после се татуира отгоре. Това няма да казвам кой е един приятел надежда според мен, даже си скеф, че съм го споменала. Помниш, имаше сълзички. Той нямаше други татуировки, имаше сълзички. Спомням си го, да, много добре си го спомням. Искам да ти кажа, че той влезе в затвора и в затвора имаха супер респект от неговите сълзички. Ти знаеш, че той е печага на убиец. Да. Но въпреки това имаше сълзички. И сега в момента той си бачка, ние поддържаме връзка с него, си пишем често. В момента си бачка момчето някаква по-сериозна работа и вика, като режем някакви изделки и хората трябва да гледат на сериозност, тия сълзи, не изглеждам сериозен. Особено ако знаеш какво означава, всъщност малко е странно. За... Да, всички са наясно. А той не е такъв, най-вероятно. Просто беше генгста. Е, да, бъд. Окей, той си го е причинил сам аз. Да, в щатите тази татуировка е много сериозна. Да, И всеки знае, може би, какво означава. Абсолютно. Да. Една сълзичка. Ти си ги махна с лазер. Това искам да ти кажа, че вече той няма абсолютно... Значи той имаше само тия сълзи, няма никаква друга татуировка, но има две сълзи на лицето или три. И сега си ги махна и сега е нетатуиран човек. А има ли значение в момента по това, което ти споделят клиентите ти, когато отидеш на интервю за работа, има ли тая стигма да не можеш толкова лесно да те вземат заради тато си? Да си казва, това е някакъв пропаднал татуиран. Значи, ако шефовете ти в офиса са някакви сравнително млади, даже мисля, че е приоритет вече. Да. Просто защото иска да покажа, че... Много сме алтернативни. Да, тема е малко умешана, нали, защото аз за някои неща няма си към неято, но както и да е, смисъл трябва да има, нали, един... Кажи си мнението, за какво трябва да има един гей, трябва да има... Като по филмите, да, смисъл, да. Филма, за да е успешен, трябва да има един светнокош. Така е. Една обратна. Да. Или един там гей и един татуиран. Така е. Да, и отиваме на Оскар. Така. И затова ще ти кажа, че на работа е същото. Ти, ако не те вземат, ти може да ги кажеш, че те дискриминират и така нататък. И че това не е готино, вие сте... Вие не ме взимате, защото съм татуиран. Да, татуиран, да, да. Гей и майка ми е африканка. Имам две майки. Имам две майки, да. И затова, че мога да се възползва от това нещо, да кажа. Всъщност никой не се интересува от това, аз какво съм завършил, какво съм учила, пък гледайте ме, гледа, че съм татуиран и не ме взимат на работа, нали? Сега ще виж какво ще се случи. Да. И така, с момента приоритет това, че си татуиран. Са, не казвам хората да ходят да се татуират веднага, но от друга страна, определено и аз като отида някъде в банка или каквото и де, като се покажа някъде татуировка, съм много
добре, френдли настроена към този човек. С обратното. Защото, ами да, аз съм от татуираните и аз наистина се кефа, защото знам, че с този човек все пак има някакъв пункт в него. Знам, че цял живот не се е борил да даде това в офиса зад бюрото. Да. Но пък ми каза други хора, как да те взема на сериозно, като гледам цялата татуирана. Разбираш ли? Да. В смисъл, не може ти да... значи ти си носил някакъв бунт. За това, че аз съм го надживяла този бунт. Mm. Не означава, че някога не съм правила глупости на кола по партията и така нататък и съм се татуирала и е било дед викащи един пънк. Mm-hmm. Ама менят се нещата. В смисъл как да ги убеда сега в момента, че са в пътя. Много е интересно. Мен ми се струва, че ти си доста консервативна, между другото, което обратното на това, което някой, ако не те познава и вижда нещата, с които се занимаваш, би си казал, защото ти си семейна, детенцето, работата, живееш си хелти живот, спортуваш и си. И си от работа вкъщи, си спортуваш и така нататък. И готва. И сега, примерно, ти какво мислиш за цялата тази вълна, която в нашия живот се надигна последните 10 години, с това, че виждаш ли едва ли не мачкат жените в България и по света, дискриминация. Кажи като една жена, какво мислиш за това? Защото... Кога ги мачка? Кажи ми една работа, в която не може да влезе жена. Вики постоянно ни набиват вина, разбираш и нас ни съсипват, защото ние дискриминираме жените, дискриминираме всичко. Точно за това искам да кажа, че е супер объркано и ще стане като, не знам това е думата, като инфлация, някакъв тотален обрат, разбираш ли? Със сигурност ще се стегнат и ще разберат, че това нещо го няма. Това е дискриминация. Аз не знам една работа, в която да не може да вземе жена. Ние сме 8 жени в студиото. Да. Татуистки. Татуистки бол взимат награди, журита са. Не знам работа, в която няма татуистка. А, има ли? Ще кажа някоя жена, ама аз да, мога да успея, мога да стигна някакво ниво на менеджмент, обаче не мога да се издигна до CEO на някаква компания, защото съм жена и не ме приемат на сериозно. Не, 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 няма такова нещо. Сега с компанията не знам как и защото никога не съм работила в офис, но това ще я ти кажа. Значи в кухнята, където работих, беше пълно с мъже. Аз казвам ли, че ние сме дискриминирани. Жената трябва да готви. Що ми е шеф? Готвач. Да. Мъжа. В смисъл. Тоест, това ми е мъж, шеф готвача. Ти не си се чувствала по някакъв начин подценена заради това, че си жена в много мъжки среди, между другото. Бях, ама то това беше някакво... Те да знам, в смисъл аз съм се обличала като момче, продължавам да имам някаква така нотка, просто ме кефеше този си бунт, ама за мен това беше някакво бунт в норма. Аз винаги съм се държала да изглеждам секси мъжкарската, разбираш ли? Да. Не съм искала да си сменям пола, не съм искала да съм бръсната глава. Да. Просто някакво до такава степен, че по същия начин, нали, да, кефът ме определено някакви мъжки професии, спортове и всичко останало. Не съм искала да съм някакво Барби, но до там, а пък вече другото, ще те питам, това е тая младоса, сменят си пола в мъжкия спорт, защото не може да има някакви постижения, за да се набута в женски и да стане шампион. Е, това най-безумното нещо, което се случва. Това ще я те питам. И то в бойни спортове. Не в други, дори в бойни спортове, които там пък най... Да. Представяш ли си да... Значи бойните ми то е повеца, дето остана... Също, да, също, да. Некой си там 40 или там, кой беше при мъжете не става, обаче при жените може. Ми ако ще се занимават с това, сигурно смисъл, ако те това казват, нали, събирали там някаква петиция да го махат. И викат, добре, ти какви проблеми имаш там с пола си твоя работа, но ако си сменяш пола, със сигурност не трябва да се състезаваш вече. Да. Правилно е. Проблема е, че да избягаш от това. Целият свят започна да се завърта около думичките. Да, и в един момент стана важна тъпо. Играта на езика, повече от фактите на биологията. И повярвай, момент, като стана, да, като стане, нали, масово това твърдение и в много университети, че пола е социална конструкция, а не биологическа реалност. О, и нещата изведнъж почват да се изпляскват. Крайно. Това ще ти кажа, че аз съм това поколение, където сега баща ми мога да е бил строка, но поне това не съм искала да не му го прилагам, нали? Да. Ще сменя пола, ще... Са, вече кое по-го влече да си прави с каквото си прави, тяхна си работа, но просто мисля, че някаква мода наистина ти да пробваш и от двете места, което са... Нали ти кам, не мога да им се сърчи с това нещо, просто ме дразнат тия демонстрации. Хм. Разбираш ли? Са, татуистки, както ти казах, вече има бол, не е като едно време да си жена татуист, да успяваш там да се бориш и така нататък. По същия начин и спрея. Същото беше. Я разкажи просто... малко за графити експириенса. Значи, експириенса е къде ти казах, нали, покрай баща ми, приключи тогава. Така. Така, после... И като казваме графити, нека да кажа на всички, че Вики не е просто артист, който прави на платно или на блокави легален графит. Така, тя е минала през хардкор школата на бомбите, на бягане от полиция, рисуване на нелегални места. Аз така свидетелствам. Не. Кажи какво става. Човек, значи... Бомбър, световлаковете и тия неща ги прескачам въобще. Прескочи ги, това са митове легенди, да. Да, значи... като супер много иска да правя графити, нали ти казах, че вече трябва да се концентрирам татуировки или ще правя какво ще правя, просто татуировките ми се получиха повече. Другото, което наистина ме беше страшно, ще бъде да ходя да рисувам някакъв блок. Нямах такива. В смисъл, мен,
колкото и да се правя някаква бунтарка, ако излезе на баба да ми се скара това, тогава да съм, някак съм по-оправна. Директно ще я си прибера спре да си извина, сигурно ще я да и купа нещо, разбираш ли? Нямам такъв бунт, но после пораснах и сега трябва да си призная, ходи с един пичак, където правеше графити, но той беше някакъв голям вече и викам, бе, това няма ли я пораснеш? Искаше да го паза. Какво ще го паза? Да не дойдат полицаите. Да, голям си вече за такива глупости. Викам, аз прибира както иде. Та, разделихме се и аз викам, бе, тоя дърт, аз съм тогава на 25 и викам, ако аз наистина не се карам това нещо, то филм ще си остане като някаква неживяна мечта и накрая ще стана 40 и пак ще го направя. Като имаме познати такива, които са възрастни и накрая просто нещо става и те искат, сега ще карам изпискват, скейтборд. Да. Точно, защото на 16 съм карал, но това ми е мечтата. Аз изгучен човек кара скейтборд. Познавам един, който се разведе, купи си къща на Бахамите за си 20 годишен гадж и кара кайт по-цял ден. Wow. Да. Ше, good for him. Да, бе, това. Да, веднъж ще живее. Спечели ме с къща за Бахамите, сме за 20. От тогава, като успял човек. Някакво беше само да не са Бахамите, да, но как ти да няма да какво да, е, се тая. Да. Та това е, че накрая си към добре, в смисъл, купих си там един спрей от едно магазинче, вече голяма, отидох там на една стена, като всички рисуваха, пък и тя просто стена там покрай селата. Няма да става къща, няма да става нищо. Викам, щопа не. Фанах си стопа на връщане. Да. Нативане ме закарха с кола. Нарисувах си го и викам, много яко, защото едно е да имаш някакви изхъбени спрейове там за 10 графита, съвсем различно си ги купиш и да си нарисуваш. Много очаровано останах. После стихме на друго място рисуваме и оттам дойде един човек. Вика, бе, аз имам една детска градина. Така е, така аз. Да, здравейте. И това да ти кам, че като си работим на някаква работа, където се налага да общуваш с възрастни хора и да се държи възпитано, също много влияш, от тъй като ми вие сетировките, разбира се, влизат с предразсъдъците и всъщност, като се залафиме нещо, вече са си окей. Okay. И почват за една детска градина, съответно, аз виждам, че това работи, защото аз се правя, към да, ние сме графити крил, ние рисуваме графити. Бяхме три момичета тогава. Ако искате да свържете с нас, може да ни се обадите, да ръбъра. И това е точно, вече си използвам това от татуировките. Отиваме на друга стена. Вече почваме с полицаите филмите. Гонили, нали... гонили сте полицаи. Няма много мацки, които да кажа, че са ги гонили. Чак, полицаи. Чак, па да са ме гонили, не съм тичала. Добър вечер. но... Много е циркския полицай, наистина. Не знам, няма район, в който да не съм била в София. Така че и в Радомир. Да се знае. И в Радомир. Да. София околят. София и... Да, точно и СО. Ти си най-големия и... гангстер в студиото в момента. Yeah, и ти. Аз не съм. Аз съм. Ти не си виждал време, но затрениваме. Не. Ема, аз съм песенар гангстер. Та, това, че, това се случи, като бях на 25, смисъл, аз си била в зрела възраст, вече съм си работила стабилни неща. И изведнъж просто така стана, че аз отивам в някакви графити крилци. Те са много голямо крило. И почват, вики, сега ще дойдат куките, залягай. И аз, какво ще залягам, човек? Фърли спрелете. И аз така, няма да ги фърла, те са 100 лева. Смисъл, аз съм взел пари да рисувам една фасада хубава. Да. И съм си отделила 4 часа от вечерта. Съответно, трябва да се наспа на другия да ходя на работа. Нямам време да ходя в районно. Това е, клякай и само гледам, наистина идва патрука. И то насиращия ефект, се сещаш какъв е. Като се носа катнали, нещата се смеят. И виждам патрука, ти викам, верно, трябва да тичам. И то като тичам и то дрънка. Метнах чантата, скрих се, размина ми се, върнах се, довърших си, приключи вечерта за нас, какво е довършено, довършено. Обаче вече си викам и аз видях какво е с патруката, не е нещо страшно, дай ще си ходим през деня. Пускаме си колонката, вземем си бирички, рисуваме си, идва полицайите, какво правите, това е нелегално, дъръбъра, дъръбъра. И викам и това е положението, добре, хубаво, прибираме спрелето, отиваме да пишем някакви обяснения. Глоби съм плащала, ти с какво занимаваш, ми правят татуировки. Е хубава работа, гледай, студио имаш, работиш, не си ли порасна за това нещо, викам, виж са. Като ловиш риба, не чакаш да излезе сезона, разбираш ли, да си вземеш билет. Просто тиеш въйцата и ловиш, стана тъмно, на светло сетия та. И викам, за мен това е нещо, което ми остана. Викам, аз няма да ходя да нарисувам някаква нова сграда, няма да нарисувам върху някакъв грозен графит, хубав графит, нали, нещо грозно да направя. Просто отивам някъде, където вече виждам, че някой се е разписал и правя нещо, смисъл, мен ме влече, аз не правя надписи, само някакви картинки. Да. И викам, много ме влече да го направя това, направяме Сърбия, така, пръстите, да ходя да го нарисувам. И вече на квадца най-вемем я сета. Какво мислиш за хората, които свързват графити и арта само с вандализъм и така, някак си мисля, разбирам хора, ги, драскат, цапат? Разбирам ги. Еми цапат, сега на мен, ако трябва да съм честна, сега в момента ми е готино, наистина квартал да ми е някакъв чистичък, ти гледаш тук, що е издигната нова фасада и изведнъж някой написал офанзива, атака. да, нещо тъпо, защо? В смисъл, това не си ти, не ти е тага. Да. И тагове не харесвам, сега признавам си, честно. За влаковете, честно казано, не ми пука БДЖ е по-яко, като има графити. Да, може да са много готинки, но има. Са не сме Корея, не сме Япония. Така. Що да не са нарисувани? А ако трябва да съм честна, те наистина красиво са нарисувани. В най-големите европейски градове има жестоки графити по влаковете. Mm-hmm. Това е истината, който ви виждате. Сега, ако са чисто нови,
Окей, да не ги рисуваме, но тия влакове, които в момента имаме, аз предпочитам да ги видя нарисувам. Аз, аз мисля, че видях един, който си беше, не знам колко е чисто нов за България, чисто нов на 20 години, нали? Но си беше нарисуван целия. Да, новичък е тук за България, нов. Но видях, ма беше много хубаво, наистина беше много хубаво направен. Наложи ми се там да снимаме точно за едни други гангстери. на един влак и си спомням човек, където разправи, до тук това графити ще правите. И викам, не, ние няма правим графити, тук 2-3 снимки само ще направим. И той човек вика, му писнало ми да ми рисувате по влаковете. Вика, е, то номер трябва ми чист, вика, как ще се махне това. И просто те БДЖ апелират, наистина, не им рисувайте номерата. В смисъл на всякъде друга, само номерата. Да, казаха, дреми, нали, то вече е ясно, че то влак няма си остане завинаги нов, той няма да е завинаги чист, не минат през автомивка и такива неща. Да. Но поне да не им скриват номерата. Иначе те не са ОК. За това, където каза с райтерите през деня, това аз видях, наскоро аз да си споделих, един човек с един подлез до нас, никой минават си хора в подлеза, той си рисуваше, което и никой не му правеше никакви проблеми, никой нищо не му казваше. Защото хората си мислят, че ако направиш проблем, той ще стане лош. То ме толкова беше даже някакъв много нормално изглеждащ човек. Точно, това ще ти кажа, хората, които правят нелегални неща, наистина се обличат ненормално. Те не искат да бият на очи. Те са доста чил. И това е, че точно тази графити вълна, къде ти казвам с тия големите криота, въобще съм я изпуснала, просто почнах си по-късно, малко ми беше се тая и тъпото е, че доста от тях си мислеха, че вече аз имам някакви връзки с глухите, защото всеки път излизам оттам, честно аз съм си плащала глобите, просто тия хора като вие, че пратят уроки и полицаите после идват на татус при мен, което е супер смях. Супер смях е. А пък наскоро с една колежка татуистка, където работи при нас, се спря на Централна гара. Много поздрави на Вики, довиждане и така казва къде работи и седнал ли си съм някаква разкарка, не съм разкарка. А как реагираше баща ти като те... Е, аз на 25 вече не живея къщи, така че беше се тая. Пак, говорите си. Повярвам и като бях по-малка, като правих по-големи тъпоти, в нас се чуехме то кварталния кога ще си тръгне вече, защото на тях им беше писано само призовка, призовка, принудително довеждане вече като виждаш дъщеря ти и ти стане някакво тъпо. Не ходи на Даскало, нали? И така, обаче, честно казано, аз се тръгнах много малко от къщи, на 16 се изнесох за първ път. Нали, връщах се там няколко пъти, но живеех на квартира, така че въобще не ми е пукало дали ще се обади класната, работодателя или това, кварталния. Това на какво те научи? Толкова рано и самостоятелно? Еми на това да се оправям, смисъл, не знам какво ти кажа, страх ме да стъпа на криво, страх ме да си почина за малко. Защото знае, че не мога да стъпиш на нещо сигурно, макар че то постоянно са песта, трупам, мисля си за следващата стъпка напред, не мога да се отпусна, аз дори като съм отпуска, не съм отпуска, като съм майчинство, не съм майчинство, това искам ти кажа, че и като си почивка, пак си на работа и то точно за това ме научи, защото аз примерно нямам някаква заплата да чакам от някъде, какво си изработа, това е. Да. От друга страна, разчитам и на хората, които работят за мен, че и при тях, и за тях трябва да се уреждат някакви неща, трябва да има реклама и ако тресене. Но това ти казвам, че не знам кога ще се отпусна. Определено не знам кога ще се отпусна. И знам, че смисъл, дори стъпа на криво, аз нямам топките, силно казано, да се прибера вкъщи и да кажа, ми ето, провалих се. Разбираш ли? Това направо ме страх, че ми изедат устата. Провала не е опция. А това на 16, когато се изнесе, имаш ли го опция провала? В смисъл, че не, и се връщам, но пак не е било... Върнах се с полиция. А, добре, окей. Връщаш се с полиция. На смисъл, баща ми, си спомням, майка ми не спираше... Живеех при баба му на въжата тогава. Верно ли? Да. Шалаут от въждата. Да. Така че си спомням как майка ми все пак ми издири там една пратка ми издаде. Вика, баща ти, много окей да се прибереш, моля ти се, така и така, така и така. И аз към само. Вече си говоря като възпитани хора, нали ще се прибера да му обясня, че всичко е наред и че се справим и сама, така че няма проблем. И той така ме нападна. И какво? Реши, че не е готиня под мост и реши да се прибереш. Ако е така, и аз не мога да повярвам направо. И от тогава си спомням как се прибирах къщи само ако той е на риба. Wow. И той не е знал, че съм се прибирала, хапна си, поспа си и си тръгна, защото мама наистина много искаше да си ме вижда, все пак майка си е майка. Но тата е много хардкор за тия неща и така, човек ти, нормално, какво да е, в смисъл, призовки ти валят у вас, какво очакваш от това момиче? Много ясно, че е искал да... Какво би казала на момичета, които сега са на 17-18 и те слушат и имат тия идеи да се изнесат рано, да си самостоятелни, да се бунтуват, какво би ги посъветвала? То е много тъпо такова морализаторско, така да го кажем, ама от твоя опит... Ма аз съм доста ретро вече, така че... Точно за това е интересно. Не знам, със сигурност най-важното е мама и тате въобще да не фигурират в това, каквото се опитваш да направиш, защото някой ден ще ти кажат, добре, че съм аз. Разбираш ли? Та така. Или казах ли ти? Мисля, че рано или късно винаги го казват. Не. Не им позволяй. Да, в смисъл казах ти, че рисуваш подлези, беше на баща ми, така че да. Не само това. Но специално
Затова, че ако тръгнеш да си изнасяш сам, със сигурност достоинството трябва да ти е на първо място човек, защото аз верно винаги съм била в мъжки компании, абсолютно винаги. Много рядко се е намирало някакво момиче и тя винаги беше някакво пропадало. Просто ме било страх наистина да не стана като тях, защото все пак това момиче като си тръгна, аз ставам в мъжката компания, слушам какво се говори за тях и това ми е било най-големия срам. О, това е много интересно. Всичко друго ми е било се тая, само там да не се изложа. Да. Знаме за какво говорим. И останалото вече ми е било... Това много ми е повлияло, че съм била сред момчета, са били къде се путаш тук, хой там, еди къде си. Аз това ще те питам още в началото на разговора ни. Ти как, ето ти каза в мъжките компании, пънк апартаментите, нали, си, като всичко е мазало. Ти как като едно финно момиче, малко при това на възраст, успяваш да си да получиш този респект от момчетата, да те пазят по някакъв начин, да кажеш, не ме закачайте, аз съм мъжкар като вас. Да, смисъл това, че могло да ми се случи нещо. Да. Е ясно, но то няма спор. Ама първо, че отивам с нагласата, че аз отивам да си свърша работа, по никакъв начин не покажа на този човек, че има дори 1% шанс нещо да ти направи. Ти си достатъчно симпатична с това, че правиш татуировки, така че няма нужда да се свалям с никой. Така че не съм искала обратната връзка и си спомням, много път съм оставила там да спа също, даже един печага си беше отделил цялата стая за мене да си е там комплекта. Но виж са, ако аз съм имала някакви намерения към тия хора, към които съм оставала, го разбирам. Обаче това ще я ти кажа, че е много готино накрая да знаеш, че всъщност ти в техните очи ти си оставаш някаква, как да кажа, малко по-професионалист, колкото и да е тъпо, че си на домашните уроки, но... Ти отиваш там да свършиш работа. Да, отиваш там да свършиш работа. От тебе. Същото като с графетите, отивам да си свърша работата. Ходила съм на някакви дреси извън София. Даже си спомням, пича дет му рисува къщата, накрая ме викна, но рисувам камън сутра и вече трябваше да кажа, защото това ми се стори някакво крайно. Да. О, кефи, колко си консервативна на момента, вики просто. Човек, първо да рисува. Страшно сложно рисуването. Трябва да рисувам камън сутра. И така, смисъл. Графити бягам от полицията. Да. Исус и камън сутра. Не. Изнасям се от къщи на 16. Да, кама сутра. Не. Просто ми се стори, че някак си искаше да се сближиме или нещо, се оплаших и реших, че не е моето място. Ти се ела да ми нарисуваш кама сутра. Не, аз отидох да рисувам, нали, така първо нарисувах сътворението на тераса, на следващата сесия вече трябваше му рисувам вътре. И нещо не се наместихме, разбираш, това ще ти кажа, че ако ти викна да рисуваш някакъв бар, ти е ясно, отивам с този проект, че рисувам този бар, да стискаме сърцете, паричките, довиждане. Да. В нечий дом да влезеш. Да, и в домове няма проблем. Да. Въпросът е, че ти разбираш отношението от среща, дали всъщност те викат по работа или не. Това случва ли се често? В смисъл в живота ти като цяло, като това, че си красиво, младо момиче, готино, отворено към света. Случва ли се това да по някакъв начин да получаваш някакви такива предложения, дали от хора, които рисуваш и така нататък? Случва се, обаче, виж, сега тук си говорим в подкаста някакви неща, нали, дам някаква сън, обаче аз съм си. Говориме си много прямо и много на базик по цял ден. И точно това е, че този респект там е нали, на братле, еди какво си, махня та спирала, какво си направила на чучело, я бягай от тук и така нататък. Даже като ми дойде някой от обели от надежда, това е нон-стоп, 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 нон-стоп. И така, това е, че вече като си дойде в студиото, ти прекарваш този човек, аз ще прекарвам тук, примерно час вас, обаче там съм 5 часа с него. Да. И то без камери, без такива неща. А някои идват отново и отново. Нон-стоп, ти си имаш кога ми е следващата сесия, всеки път като си тръгват просто. Те си се букват. За 2-3 месеца напред си знаят. А как се справяш, като има такива, как се казва, тънки предложения? Ма то е някакси сферата на майтапа, върви. Да. Така, а обаче вече сега, когато има някакви по-нахални, директно от самото начало. Ти не позволяваш да има по-нахални, това щях да ти кажа. Много е голям този въпрос, защо те питам. Защото пак в момента е супер модерно постоянно да се чува гласа на дами, които казват, има сексуален тормоз към мен, един ме пипна по гърба, пък един ми каза, искаш ли кафе? Аз ги пипам нон-стоп. Да, искаш ли кафе, аз го осъдих. Не казвам, че няма такова нещо. Дай се горе около тебе. Сексуален тормоз има. В България има и насилие. Но как една жена разграничава тая неясна граница между майтапа, закачката и как ти преценяваш къде да сложиш границата? Защото е много лесно, човек, който работи това, което ти работиш, много е лесно да осъдиш много хора за сексуален тормоз. Да, във времената, в които живеем. Не и България, но това е друго. Еми, на запад, айде. Да, на запад, да. И то идва и насам лека по лека. Въпросът е ти как слагаш тази граница финно, деликатно. Интересно е, защото ние сме мъже, ти си жена. Да. Да ни кажеш как стоят нещата. Ние не разбираме. Кажа, смисъл, като има флирт между двама човека, то е двустранно. Да. Просто сега нормално е да има клиенти, които са ми били по-симпатични, да си имаш някакъв повече лав с тях. Те също и аз съм симпатична на тях. Това е флирта, точно не е нищо лошо. Да, за флирта говориме. А вече за следващата стъпка,
какво ти кажа, то ти си показваш дали искаш този човек да направи следващата стъпка или не. Ти слагаш границата. Мисля, че е съвсем ясно, да. Некам, че е нямало следваща стъпка, нали, предишни години, сега преди да се хвана с моето момче. Но въпросът е, че това ще я ти кажа, смисъл, избор си е. Ама, виж, като съм статуирала домашно, по същия начин, не знам, що момчета не са толкова смели. Ти им казвам, че е имало риск, просто не ми се е случило това нещо, някой да се може ти да, ги, да ги така... Да им сиваш сърмите още от вратата, да ти ви така, там с нея не. Ето кога рисувах един графит, братле, преди малко, така че лягай, лягай, не боли, не боли, лягай, спокоен. И той такъв човек се... Да, и той такъв човек се... Да, да не съм да чува. Точно, точно същото. Еми, това ти казвам сега, там където няма симпатия и се усеща от другата страна, че иска нещо да ми каже, директно свивам сърмите, деца вика от самото начало. Да. Няма какво остане. И така. Друго мъжко нещо. Не искам да го впечатля с нищо. Показвам по всякакъв начин, че въобще не ме интересува какво ми говори, даже ми е смешен. Да. И приключва. Никой няма тази смелост, не знам какво ти кажа. От друга страна, много често. Не са мъжете. Не, не, моля те. Да няма тази смелост. Да, да. Но ми се е случвало, примерно, пък. Пак да кажем там всички сама. Зрители, Вики е семейна, да, щастливо женена с дете. Жена, не, но на семейна чела сме, така да, че да, okay, заедно сме си. Да. Нямам да ме да се разделяме, така че чайпай той да не си повярва са. Поза ми за Марти. Въпросът е, че това ти казвам, работа си е работа, по същия начин както си като си тука, да, някой може да те обвини, че нещо си ме е флиртувал и че си задавал някакви всичко е наживо и така нататък. Еми да, той и при мен има камери, да, но ми се е случило друго. В смисъл била съм притеснена, да речем, като стана сама в студиото и... Татуирам и мутри, признам си. И така те си влизат с по няколко човека, охрана и... Пият това онова. Не пият, друго прат, но прат, да, стават някакви такива агресивни, все едно неконтролируеми. Шмъркат. Шмъркат яко. Mm-hmm. И вече се губи някакси възпитания тон. Това буквално си е притеснително, между другото. Да, притеснително е. Така че просто гледам да... Как си излизал от такава ситуация? Не знам, човек. Въобще не знам как излизам от ситуация, просто... защото дърво просто ми се разминал. Stay cool. Ми аз познавам хора и хора, да. Да. Искам да ти кажа, че супер много мутри познавам, познавам и някакви охрани на някакви тежки хора и така нататък, но познавам и толкова джънките, които са още по-способни от тях, така че им чуш, че от тях ме било повече страх. Oh. Да. Дето Интерпол ги занимава повече. Yeah. И им чувства, че ако и за едните и за другите си има хора някакси. Е, добре, ако прецениш, че някой те... Да, дай да не кажа, че те е страх от някой, но че някой е непредвидим и си сама, случва ли си да откажеш, да кажеш, не, не мога в момента да се занимавам с тебе, чао, ела друг ден. Не, не, хващам се на хорото, просто ми се е разминал човек, не знам как, ама damn, това ще ти кажа, че мисля, че просто минава между капките, но после с тия хора, знаеш какво е яко, е така, те засекат на някакво място, където най-малко очакваш, мене със смъкните сега ще отпред да излезе някакво от някаква кола, да, къде си бе? Да, разбираш ли? Вътре са някакви инфлуенсърки, такива плеймейтки и така нататък. Да, не знам какви са точно. Ама сега се той спрял колата, за да ми свирне. Е, това е доста, доста яко, между другото. Да, градивно е такова. А с брейка как станаха нещата? Защото това е друго много мъжко нещо, с което се занимаваш. Значи аз се занимавам с 100 неща, в които в нито едното не съм най-добрата. Разбираш, това ще ти кажа, ако питаш графити райтерите, зле съм, ако питаш татуистите, зле съм. Но просто правят всичко по много, защото ми се прави. Еми, скип-хопа човек, всичко е оттам. В смисъл, какво са правили там в Америка, където ни е наложено като пример. Просто съм си визуализирала една визия, като съм била малка, че искам да се смъкната, да направя един фриз в кръгчето на брекерите и да се тръгна е така. Ама ти късно почна да танцуваш. Питат, да, и като ме питат, а ти какво занимаваш с татуи си? Ама е, сега ще направя един графит тук и такива. В смисъл, по филмите това е героинята, която съм виждала аз, разбираш ли? Да, и си така, визуализирала. Че, ми, да, това съм искала да стана като порасна. И просто, нали, това стана, чай, че тръгнах му спрея, да, стана от този, където викам, бе, щом за него не е късно и за мен не е късно. Така. И просто се хвърли за две години ти кам, че криота, детски градини и така. Така сега стана просто си правя само легални, не съм излизала на улицата от много време. Нали, полицай, всички тия филми изкефиха ме да ми минат през живота. Но това ти кам, завързваме някакви готини връзки с тия хора, си ставаме после партия. Полезни да си взаимно. С брейка ми разкажи как стана. И точно това стана последствие с брейка. Всъщност брейка беше преди графиците. Ага. Пак исках да се занимавам и пак реших, че вече ми е късно и супер много ме фана яд. И накрая отидох на един ивент. Беше
едно парти, където се пръскат цветове. Празника на боята. Ако сеща някакво кришнарско беше, не си спомня точно. Ние по такива места много не ходим. Ма то не е кришна, то беше концерт на Сити или нещо от това. Шараут за, за моя, за моя брат Насимо, но аз по такива партита не ходя. И аз те хора, харе, харе. Да. Но да, това беше просто, искаха да си скефат там от Сити или от Девойс, да си мятат някакви бучки и така. И видях едни танцорки и викам, аз ти беше, вижте си големи момичета, пък танцуват ко нещо. Издири ги, намери ги, отидох в тази. Не, ми танцуваха хип-хоп, хип-хоп някакво по-лейдис такъв, да, голи VS Dance. Голи, да, супер. Така, намери ги, издира ги в Facebook и викам, човек, аз просто ще си ходя на тренировки, защото са, нали, се съм, била съм боксерка, кикбоксерка и такива неща, които наистина са... И това ли си правил? Да, а, но това нещо не трябва ми е някой до... на улицата, трябва някой да, трябва да защитаваш. Няма била как. Съм се страшно много човек, не мога си представя колко бой съм имала точно в квартала и мисля, че от това станах боксерка. Тато си графити, брейк, кикбокс, за бога, за бога жено, твоя мъж е мъж 100%, аз съм сигурен в това. Това е гарантирано. Значи бокса и кикбокса, между другото ги спрях, защото вече почнах да се деформирам физически, както ти казах, имам его и се пазя за това нещо, затова ги спрях с бока на сърцето. Верно. Значи, след като ходех между другото в кикбокс, после почнаха и твоите хора, твоето крило да си ходят там. Хм, да. Явиш ти. Така, въпросът е, че просто ми писана съм чак толкова мъжка, наистина то вече почвам да ходя и така и да си седа в гард. Да, да, аз съм пятък като щрата да. Да, колкото и да се опитваш да си штангистка и да си боксерка и да си ММА-ка, няма как да си станеш жена. И викам, добре, сега винаги съм спортувала нещо, но ми това ти казвам, просто фитнесът ми беше страшно скучен. Викам, ще запиша на хип-хоп, дреми какви хора ходят там. Да. Отивам на хип-хоп, разбира се, закъснявам. Нали, почнах си там хип-хопа, който беше супер леди за мен, не беше точно това, което си представях. Та отивам на попинг. Не, на брейк ще се записвам. Окей. Okay. Обаче съм закъсняла. Джоката ли беше там? Да. Да. Чай сега, на попинг ли отивах първо, не си спомням. Май от... Всъщност ходех на попинг и един път съм си объркала часовете. Попинг сеща, това е стил в брека. Да, това... LA стайл. Да, да, робот ще да се прави. И така, закъснявам за попинг и там вече с брека, за който си казвам, че се пазих, защото вече съм голяма. То беше пълно с мои набори, тогавашни. И джоката. Аз съм го виждала него. Той... Shout out за брат ми джоката. Да, one of the best. Айде, веднага no после да дойдеш в това студио, ама той, да, той ме е знал от някакви ивенти, като пианото там русо момиче. И аз верно ли ти ще си треньора, бати доброто и ме познава, нали? Някой се преноси с кефи. Той е един от най-добрите треньори. Мале, е много респект за джоката. Ма no. Това е, че аз вече не ходя на брек, но той продължава си ми в живота. Той си ни на нова година си бяхме заедно, на всеки е ивент сме заедно. Супер много се съпортваме за мърши, за всеки такива неща. Много як джоката. Сега камен човече при джоката. Яко. И така, и почнах с брека. Това ти казвам, че не успях се задържа на една ръка, на две ръце или на каквото и да направя някакъв фриз. Знам си един фриз там, колкото да направя вау и да си хода. Да. И... да влезеш в... Да, това ти казвам. Но и не знам как това успя да ви спечели второ място на един ивент. Е, така. Да, смисъл, аз съм печелила. Единствено ми играя в живота е точно по брека. Ето най-малко съм дала от себе си. Но, да, брек за жени, по двойки, печелихме с сеската. Много, много ме кефи, шаралти за сесия и тя е готина с жоката, са разкошни и двамата. Въпросът е, че много ме кефи тази твоята философия. Как има нещо, което си представяш, интересно ти е? Да, не е много момичешко, не е много популярно, може да не се получи, обаче скачаш и го правиш. Е, пробвам. Да, това, и това, е, това е супер яко за мен. Не знам. Добре, ако трябва да дам съвети за младите, е, това е най-доброто наистина. За младите. Наистина. Да, дадем, каза, да дадем съвети за младите. Да, баба ти. Въпросът е, че... ако няма брейк школа, няма как да отидеш на брейк. Да, може да си гледаш някакви неща от интернета, да си създадеш. Ако няма графити крю, пак може да си го създадеш. Това ще ти кажа, че не е нужно да ходиш при някой да те учи, но това, че го има и да не се възползвам, що? Да, има зала, приемат мой набор, отивам. Да. Знаеш, какво ги спира? Много, много хора ги спира това, че сега си казват, аз искам да ходя на хип-хоп танци, примерно, обаче сега ще отида и аз съм някакъв супер аматьор, аз съм най-смешният, най-дъртия ще съм. Еми, аматьор ще си, да, да. Обаче това ги притеснява по някакъв начин. Дори има хора, които се притесняват да отидат на фитнес, защото си казват, ма гледай, аз съм толкова слаб и не мога да ида на фитнес. Да, чувала съм го и трябва вкъщи да се подготвиш малко. Да, да, което е безумно, никой не те гледа, никой не го интересува това, което всеки си гледа себе си. Това е един съвет, който дали. Не, определено е срамно, сега сигурно първите стъпки, нали. Ти си някаква аматьор във всичко, какво правиш, ама е, сега, примерно, аз не мога карам кола. Мен ме страх да хода на курсове, първо, защото съм възрастна. Второ, аз не мога да си представя София как ще се босна с всичките тия коли, разбираш ли? Затова, наистина, имам срам, страх и не знам какво друго да се каже. Но... А имаш ли нужда от това? Не, ми, постоянно съм по таксита, човек. Със сигурност
Ако има кола, ще си бръмча напред-назад. Виж, София е много по-лесно закарана, отколкото провинцията, така че това не трябва да плаши. Еми... София е най-лесният град за каране. Аз това си мисля, че то като мен такива са бол в колите и да факт. Не правиш нищо, те пак ще псуват така, така че е. Някак да се. Да, и особено като те видят, ви само ще види руста косешка. Негата руста, да, помня. Ти може си перфектен, няма никакво значение. Да, еми, жена е видели. Да, да, да. И така. Между другото всички влизаме, всички мъже влизаме в тия модели на поведение, така че. Да, такова не бичиш пред прозорца, чак да виж. Дели, казах ти, че жена. Виновни сме. Да видим някакви имаме въпроси. Да. Добре. Ето Jet Girl какво пише. Да. Въпрос Jet Girl. Това са така, нашите патреонци. Да. Е, яко. Въпрос кога? В скоби, някога късно ли е за татуировка? Не. Имам предвид скобите голяма като ръкав и има ли мода в татуировките? Модата говорихме вече за това, така, но да. Късно ли е? Не е късно. За ръкав? Не. За кога да е късно? А ръкав като първа татуировка? Ма то никога не става. Днеска влизаш туди, утре си тръгваш ръкав. Тя е една сесия 5 часа. За да изпипано детайлно трябва да ти направят едно парче, което се прави да речем, ето тук това нещо може да си тръгнеш днеска с него. Трябва да го изчакаш да зарасне и тогава да дойдеш за следващата сесия. А модата? Така че модата... Говорихме, но... Това ще я ти кажа. Затова е готино да си татуираш някакви неща, които в главата ти значат нещо, защото тя модата се сменя. В момента траш статусите са най-модерни, както траш музиката и траш визията. Какво значи траш статуси? Ами, ако се сещаш едно време как са се татуирали тия по корабите с някакви малки змиче, стол, да, чаша, да. Ваза и така. Войчо ми Бог да го прости е бил по корабите, виждал съм оригинален траш статус. Да. Пират ли е бил? Не, е. Но той си беше пират по душа. Именно, що е бил на кораб, значи Вълк Едина Кебова. Да, и какво това са такива? Имало ли подкаст, когато ти разправиш? За Войчо ми ли? Не, в смисъл, че ти трябва си от тази страна микрофона, там да ти зададат въпрос. Веднъж да. Трябва да направиш кастинг, да си избереш някой човека, и те да кажат, нали, избран е този, той ще задава въпросите и вие да сте от обратната страна. Защото наистина има хиляда въпроса от другата страна, които си сядаме от време на време, така един с друг да си говорим, така че има какво да... Ама че скучно. Еми, няма какво да кажем. Виж, въпроси от публиката е друго. Да, имаме, да. Имаме. Така че за ръкав не е късно. Супер, запълна там. А трябва да си като виж някакви батки по морето, примерно такива с ръкави и такива неща, защото са видяли. Не, аз не харесвам батки, то това е друго. Така че. Не, имам предвид като човек, който се запознат с графитите и знае стиловете и знае нещата, и виж някой, който се нашерва с 5 различни стила. И е такъв супер кичозен, просто защото някой ме казва това е яко, това е яко и изглежда като колаш. В никакъв случай не ме дразни, аз също съм ги рисувал по същия начин, но просто това ще я ти кажа, че това като го видиш, ти е ясно, че човек е объркан и се вълнува точно това, какво е модерно в момента. А и това са потенциални клиенти? Да, но пак ще я ти кажа, че те се татуират така, както на тях им е харесва, така, както на тях им харесва в момента и това означава, че той не се вълнува нещо да вложи на Макс. Да. Просто визуално да е татуирания човек. Виж, нашия приятел Стефан Стоянов поства една статия от BTV новините. Поручване. Знам, какво ще пита. Една трета от българите не искат връзка с татуиран човек. What? Това е скриншот и нещо. Защо не искат хората връзка с татуиран човек? Смятай, една трета. Една трета. Ми според мен, защото носи история. Кофти история. Ето, виж, сега, примерно, не съм завършила више, не съм се изнесла от нас, както е трябвало на години, да се жена за момчето и да си направим детенци, така нататък. Малко стана от вратата за краката. Така че не всеки, примерно, иска да гради семейство с такъв човек. Но от друга страна, и аз не искам да града семейство с такъв човек. Така че те се намират. Да. Да. Интересно проучване, много ще ми е интересно агенцията, която направи това проучване. Да, и аз това ще я питам. Аз имам чувство, че има обратния тренд. Имам чувство, че в момента много момичета си правят татуси. И момчета също, млади си правят татуси, точно защото е секси, е готино и по някакъв начин мисля, че това е точка. Визуално поне. Май си прав. Не знам, така ми се струва. Значи, наистина, на 20 просто гориш от всякакви емоции, настроения, дедикащи трендове. Аз вече забрах коя е българската дума, затова малко ми е тъпо, че така ги... Добре. Въпреки, че тя не е българска. Не... Да, ама той мода не е точното... Добре, вълнения. Там. Да, вълнения, хубаво. Примерно. И да, тия години, това ти казвам, ти гониш вида на някой, който те е впечатлил и затова се рисуваш. Да. Ако не се рисуваш, значи... Кое ти най... ще носиш смъкнати гащи? Защото хората, които слушах, изглеждаха така. Ето, ти си гони от тяхната визия. Да. Факт. Не си бил нещо си твое. И беше бунт също за също, нас. Да. Това беше код между нас си. Точно код те виждат, е той от тия. Да, факт. И ти се кефиш да те познаеш, че си от тия, защото ти искаш да си от тия. Със сигурност. Не искаш да е тайна. Да, и мацките много ни се кефиха. Между другото има подвъпрос на тази статия. Да. То не е въпрос, то е констатация.
За 23% BTV работи с много солидни изследвания. Смятай! За 23% от работодателите видимите татуировки биха повлияли на решението да наемат татуиран човек. Така е. Не се казва позитивно и негативно, да, точно това вече. Но ти даде много интересен контекст на това, че всъщност в момента е модерно, това е по-скоро точка за човек. Да, но просто ти казвам, че... от работодателя, може. Сменят се. Значи, ако като бяхме малки, беше много по-рядко да видиш човек с татуировка, сега е много по-рядко да видиш човек без татуировка. Така. Затова вече като се смени и това поколение, и накрая просто шефовете, които са на по 50 години, ще са всички татуирани, те няма да имат много избор. Пак по същия начин ще се притесня, че този човек е минал през някакви гекстер аути, за да се татуира, нали? Гекстер аути? Да. Обаче това по никакъв начин не би повлияло на това, че той е много по-стока от той, който не е татуиран. Те ако са учили еднакво и еднакво са горяли в това да станат добри в еди кваси сфера. Естествено. Но яче не трябва да говориш за татуировките. Но със сигурност няма да го вземеш да бъде лицето на компанията, защото отсреща ще ти дойдат тия, които са на 60 и няма татуировки, ще го видят, ще кажат, ага, то от тия, значи не му чиста работата. Или е несериозен просто. Да. Така че ако следващите клиенти, които дойдат са от татуираните, от поколението, които са с татуировки и вече те видят, че ти си татуиран, сейме тая. Да. Сейме тая. На 21 век е, бе, хора. Ама просто тук става малко по-бавно. Така е. Ще ти кажа да си смена това поколение шефове, които са, следващото вече ще има абсолютно след тая. Познавам момиче, което в едно интервю, още не е публикувано, но сега не знам дали да го издам, знам, че си отказва лекарска помощ, защото е статуирана. Да, бе. Да. Лекарска помощ. Лекарска помощ. Това също сигурно ги е страх, че не имат хепатити, спин. Ми има тестове, не знам какво ги е страх, ама нещо... Това? Аз съм го чувал между това, точно заради това, че ги е страх, ама това е преди много години съм чувал за такива истории. Нали, сега, от 90-те. Явно, да. Не знам. Един по същия начин... Да, кажи. Един приятел много татуиран. И му се случва инцидент. Мисля, си порязва много жестоко ръката. И той там появат го, шият му ръцете и буди се и доктор му вика, той да го еши, вика, ей, добре, че беха тия татуировки, че видиш го ето това крилце на орела. Вика, ако не беше, то не можеш да шия правилно. И той се редил си е пъзъл по татуировките общо, защото той е бил много зле. А какво е направил? Ми от катастрофа някаква и се разрязала ръката общо. Той съединява картинките. Съединява картинките, докато му е шил ръката. В смисъл, мале, кожата, нали? Но въпросът е, че... Да. Да. Ето, помагат. Помагат понякога, мале, за доктор. Пъзела на вашето тяло. Да, Господ, ама как ще ми наредат моите? Да, твоето е малко сложно. Не знам. Геометрията. Да. Да, ще събере целият екип да търси къде е. Къде е преченството? Кой е по математика? Тук че тая е много сложна. Да, точно. Нашият човек Евгений Неделчев има дълъг въпрос, който е интересен. Добре. Той пише така: като човек, който няма татус, няма и намерение да има, искам да попитам дали решението за татуиране минава през мисълта как ще изглежда това, когато притежателя му стигне до някаква преклонна възраст. Да. В този аспект тази работа има доста пресечни точки с пластични хирурзи, случвало ли се да се разобеди клиент, че това, което иска, не е окей и да откаже поръчката. Случвало ли ти да разобедиш, говорихме за това. Дай да поговорим за това как изглеждат татусите след години, защото аз съм го чувал това от много хора, че когато вече тялото се отпусне и мине 60-70 и не изглеждат добре нещата. Да. Добре, ма те не изглеждат добре и без татуировката. Пак, това е супер. Статус или без сесии на 60. Така че тя кожата сесии виси. Някакво просто са... Не знам дали татуираното шкембе е по-симпатично от нетатуираното шкембе или обратното, нали? Да. Увиснало такова или увисналите гърди. То просто наши се какво очакваш. Да. За ако си някакъв стегнат, то ще изглежда добре и с татуировките. Факт. То такава една снимка такава се върти по тия... Като има как ще изглеждаш на 60 години с тия татуировки, има една много як дядо 60 годишен, който е такъв нацепен и си изглежда много добре. Еми да, точно. Да, ти си я виждаш сигурно с тази снимка. Да, сетих се даже за кога говориш. Да. В нашата студия сме наредили такива олдскул татуси, понеже едно време е било 100 пъти по-интересно. Тия, които имат татуировки, са повечето циркови артисти. А пък като цяло, като цяло пък те са циркови артисти, защото наистина знаеш, че цирка едно време бил само от фрикове. Да. Много гадни. Истински фрикове. Истински фрикове. И това е, че се има някой татуирания човек, той е някакъв пират. Съответно, щом е пират, той се занимава с кражби и така нататък. И е бил затвора. Съответно, затвора татуира някакви други хора. И затова каза, че или си татуист, или си пират, или че си татуиран, защото или си пират, или си някакъв разбойник и затворник. Да. И така. И точно имаме. От първите татуисти, които някога са пили на 40-те години, са някакви стегнати с точно барбар прическите, които сега са модерни. Да. Изглежда така и сега този същия човек вече, нали, 40 години по-късно, е някакъв възрастен, с бяла коса, с тиранците, шкембето,
супер изглежда. Е, вот. Точно това ще я ти кажа, че ти ако изглеждаш добре и си със самочувствието, че се грижиш за себе си, според мен сета тия татуировки даже могат да допринесат за визията ти. Освен това, ние ще сме татуираното поколение старци. Ще видим как ще изглежда да. Това е доста интересно. От друга страна, пък аз мисля, че е правилно да се татуираш на места, които кожата не виси. Съответно, тук много по-рядко се сбръчват това. От коленете надолу също, гърба също рядко мърда. Истината, че мърдат просто тия неща отпред. Да. Корема и гърдите. И затова там не е също оферта. Повечето хора се татуират от тази част, където също не мърда. Не е тук на мекото. Да, има го и въпроса, колко изобщо ти пука, дали ще ти виси кожата и татуса на 72-3, примерно, ако ти си живял един живот, който е бил пълноценен. Да, който утре може да нямаш и така нататък. Да, и най-вероятно си намерил и половинката си, имаш си деца, внуци и такова са голяма работа, ако ти се... Ще ти увиснало сърчицето някъде. Да. Сърчицето. Да. Такова разтечено сърце. Най-много да правиш фокус на внучето. Да, ето. Правиш фокуса. Точно това ще ти кажа, че ти ако изглеждаш добре, май се та вече. А пък от друга страна, като са си смъкти татуирани, кожите се е Не, това, което казах в началото, беше супер. Ако си увиснал, дали си статус или без, няма никакво значение в крайна сметка. Да. Валентин Ташков, давай ти така, си. Готвя се от известно време. Готвя се от известно време идея за следващия си статус. И за разлика от тези, които имам до сега, не знае как да подходя от към дизайна. Какво би ме посъветвала Вики? Откъде да намери вдъхновение човека с две думи? И шалът за шевицата Татус Генг. Яко. Откъде намери вдъхновение? Иска да си направи човека нещо, не знае как да подходи към дизайна. Сигурно иска при теб да си го направи. Да, няма лошо. По принцип най-доброто е наистина да дойде на консултация в студиото, защото ние си имаме безплатни консултации. Там, как ти казах, че сме някои артиста, всички работят в различен стил. Така на този етап аз мога да разбера всъщност той какво го влече. Както мен влекат само черни неща, аз нямам цветни или черно-бели и такива реалистични. Може да се да разбера всъщност той в това посока върви. Какво би го изкефил? Ако няма такава, ще му покажем какви има, така че да си прецени той дали това го кефи. И другото вече, ти като си поговориш малко с този човек, ти е ясно всъщност какво го влече в живота. И някакси мога да го побутнеш на еди каква си посока да търси. Що не видиш това? Или що не разгледаш тия неща? Ами ти разбираш какво се интересува, какво... Наистина, много е важно какво се интересува. Не казвам, че е верно, ако си рапър, ще си татуираш микрофон, ако си боксер, ще си татуираш ръкавици, но да знам, задълбочават се в някакви стилове, по същия начин ние мога да насочим към артист, който работи само това нещо, както ти казах, дед на мен ми липсва. Той си намери артиста, който е подходящ за него, за да му покаже най-доброто в момента, което е. Сега това, че може да излезе нещо по-добро след време, никой не знае, никаква гаранция. А как вие се задълбочавате? Имам предвид колко време отделяте да гледате различни форми на изкуство визуално. Дали интересувате ли се, примерно, като тату артисти от класическо изкуство, Микеланджело, Леонардо? Гледате ли икони, примерно? Гледате ли такива племенни рисунки? Колко Всичко време отделяш за това? Всичко сме гледали. Защото това сигурно е много важно за вас. Това са свършени неща, те няма да излизат нови. Това ти казвам, освен ако не излезе някакво ново открити, което го ти покаже, но всичките неща сме ги изгледали са. Там за... Мале, то е много дълбока тази тема. За племените татуировки мога да ти разказвам, няма ти стигне този подкаст, разбираш ли? Така, а пък за икони, не гледаме икони, просто защото вече нали, е модерно на святис. И така. Да. Но се налага от друга да страна, познавам хора, които рисуват икони, искам ти кажа, че това въобще не е каза лесно. Каза тя, но отказа да нарисувам остаци на Исус. Аз съм религиозна, между другото. Така ли? Да. Така че не знаех. Сам е изключват някой човека в момента. Няма никакъв проблем. Ама да, религиозна съм. Това е супер. Вярваща съм. Ама сега тук има разлика. Окей, значи и вярваща и религиозна. Чакай сега, смисъл не съм тя... Да. По канона. Ето, да, по не канона, съм по канона, да. Не съм някаква да си лягам с Библията и така да съм толкова обсебена, но вярвам човек. Вярвам си. Вярвам, че има сила, присъствие, еди какво си, еди що си, но моля се винаги, на Исус човек. Смисъл, винаги ли е било така? Винаги, даже преди беше много по-задълбочено, исках да влиза в манастир. Искала си да влизаш в манастир? Представаш ли си? Не, не си представам. Да. Ще го изрисуваш този манастир на дейта. Не, Черпишкия манастир трябваше да ходя, обаче не допускаха жени. После къде, къде? В кой манастир? Черпишкия. Да. Така? Ами, помниш ли, че бачка в едно заведение, Надежда, както и да е. Имаше там едно попче, което ни беше в магазинчето долу и той беше единствена връзка, която може да ме прокара при тия среди и вече а да вляза. А защо искаше да ходиш в манастир, Вики? Защото бях много сдухана. Страшно сдухана бях. Просто от това, че нали, са, баща ми все пак е
нали, стабилна фигура в моя живот. Не, какво ти кажа, това ще правиш до някаква възраст. Ти, нали, mm-hmm. сещаш колко ти трябва да се отчупиш от това нещо, за да кажеш, не, няма. Е, така няма на надзирата. Да. И ме било яко страх. И в един момент този страх просто вместо да изплува от към графититато си или нещо, което наистина да, да му покаже, че толкова mm-hmm. съм ти на бунт, че ще направя всичко, е така да виж, че ще станат нещата, както съм си ги решила. Да. Че тогава си бях яко починена и някакво... Искаше да се отдадеш. Аз цяло не можех да говоря с никой, абсолютно с никой. Между другото, Даско съм седяла се сама. Имах си една приятка, където тогава не знам колко мога да е била приятка, просто човек, който седи до тебе, да. Нали, цъкахме си заедно, но страшно потисната човек. Направо ми идеше да се метна не веднъж, разбираш ли, страшно. Wow. И тогава вече почнах да си слушам рап музика. Да. Но чай сега да ти върна за манастира. Да, да, да. Просто имах си икони, четях си Библията и знаех, че това е някакво спасение, защото не ти каза, че примерно спасението ти ще е или кой си, който е минал там, или другия, mm-hmm. който е минал там и имал същите мисли. И чела съм Библии, молитвите ги знам повечето. Но ти помогна в този момент да излезеш от него, въпреки че си стигла до манастира, може би ти помогна. Отида вече тотално да не общувам с никакви хора, освен да гледам кокошки, да плета някакви дрешки за някакви сираци, да поддържам стая. Да избягаш. Абсолютно да избягам. Това за мен си беше някаква ферма, е така. И странно е, ма това ми беше много голяма мания. Говорих с нашите, баща ми тотално не стигна до този въпрос, но майка ми вика, това няма шанс да стане, ти си на... 14-15, колко съм била там. Не знам. Било е фаза някаква. Ама дълбока фаза беше някакво доста време. Щом си проучвала в кой манастир да отидеш? Еми да, вече бях питала. То нямаше приемно момичета, това ти към те приемаха само някакви лели големи. Да. И после пък един друг човек му отвори, че вече като работя като сервитьорка, ме отвори, че той има много голям бизнес с надгробни плочи, много пари има там. И вика всъщност, когато поповете искат да затворим някакъв манастир, го затваряме, викат се да го поръчават някакви хора, няма ти каме какво е, викат там въобще не да и влизаш този филм. И се оказа, че не е това, което си представям. Аз наистина си представях някакъв рай. Честно. Викат се хора да го поръчават. Да. Жени. Като светотатство. Ха, викат си жени. И затварят манастира като частно парти. Вау. Да. И не е това, което си представях. И затова викат никакъв шанс просто да чукам на дърво, стана така, че наистина си поговори с хора, които затварят манастира, да ми кажат, че не е там моето място. А аз наистина с съвсем добри намерения исках просто да се махна от навсякъде тия хора около мене, тотално всичките мои набори. И това да ми е моето си такова. И майка ми вика, директно да затварям стаята ти, служи си навсякъде икони, моли си по цял ден, сутрин, обед, вечер, пости. Но не ходиш в манастир. Да, няма отиш манастир, просто ти прави една подготовка. И така, почнах да се моля, накичах всичко с икони, почнах да си спазвам режима, обаче, какво ти кажа, смисъл... Какво ти дава това в момента? А? Какво ти дава това в момента? В момента? Mm-hmm. Това, че си вярваща. Ами, някаква вълшива сигурност, разбираш ли? Смисъл, да благодаря на нещо, че все пак, аз не знам, що не благодаря на себе си за това, което ми се е случило, все пак си мисля, не благодаря, че не ми даде някакъв лош късмет да ми случи нещо гадно. На който иде. Но, да. Но това ти казвам, уважавам всички религии. Кефа се на Буда, кефа се на Кришна. Смисъл, всичко по-равно. Но пак ти казвам, смисъл, хората прекалено много са вкарали в тази идеология да ги възвишават тия неща и затова някакси света е супер объркан. Това са просто хора, които са проповядвали добро. Нищо лошо не е това. Но простичко, това, че са се възкръснали или трябва да си направи жертвоприношение такива неща, това за мен е абсолютния булшит. Просто всичко останало за мен си е някакво. Що да няма хора, които са проповядвали добро? Те си такива. Това за мен са си хора. Да, вече не са на земята. Всички се надяват, че някой ден мъртвите си отиват на небето. Значи всички сте вярващи. Да, и много повече хора живеят по някакви такива морални закони. Дори и атеистите живеят като искаш. Хора, които вярват. Да. Да. Точно това ще ти кажа, че според мен точно за това, че се обезвериха малко, почнаха сега да си сменят половете, да си бъркат в очите с някакви шашми и така нататък. Но, пък от друга страна, не ме кефи това, че... Ти ме разби с това манастир, честно ти казвам. Да, да, манастира беше много силно. И, не ти казвам, днешен си ми останала тази броничка, която ми бях подарили там по почетата. И така. Ходих си на църква, когато си трябва. Обикалях си църквата без да пия, а както са на Великден всички хора да пият на обикалят църквата. Супер идиотско, че винаги за малките е такова в момента Великден е да ходим да смееме на попа, да го замереме с яйца, баба. Никой не разбира тия символи какво значат, но това е дълга тема. А добре, всъщност
Имаше ли с мъжа ти, примерно, религиозни сте ходите ли на църква в момента? Не. Не, не, това ти казвам, не спя, това си е в моята глава, мой си филм, аз съм си изградила няма икони в нас, нали ти казвам, чета Библията. Поста, единствено, ако наистина искам си направя някаква чистка, да. И то дори мога да не се налага да е на постите. Но просто тогава насякъде около мен е оградено с храна за пости и е окей, иначе е трудно да я постиш. Искаш да си максимално добър човек и да имаш на какво да благодариш. Нещо такова. Което да не е егоистично, да не си кажеш благодаря си на себе си, защото съм много велик. Да, целом сърцете, точно. Да, сам се докарах до всичко. Гледа. Просто смиреност. Не крия, сега няма да разказвам тях, но си слушали доста скапани работи и си мисля, че трябва да благодаря на нещо, че ми слушат и хубави работи. Да. Тъпът е, че човек, когато е безисходица по някой път, става вярваш. Това много хора са го казвали. Да, просто не остава на друго, на което да се помолиш. Няма да се помолиш на лекар, няма да се помолиш на приятел. Просто се молиш някъде, от някъде ти паднат някакви сили. Човек, паднаха ми така 600 лева в картата. Това няма нищо общо с знам, ама честно ти казвам. И случка ще ти разправям. Баба ми открият язва. Така, о, и, това уж. Сосо казва, че е рака, ма както и да е. Мисля си, че е язва. И трябва 600 лева за операция. При което аз тогава имам едни 600 лева, за да си купа автоклав за студиото, първото, което си отворих тогава. И ще дойдат хей в понеделник, за да проверя дали всичко е окей, за да мога да отворя. Защото те са, нали, отваря студио, викаш ги за одобрение, за да може после да си бачкаш нормално. Да. И тия 600 лева за автоклава. И баба ми разпрачи, че трябва за рак. И какво правим? Точно 600 лева. Точно, да. А, те са ми за автоклава и аз викам, сега е момента, където то автоклав приключва и хей идват и им казвам, нали, там, довиждане, ще се видим друг път, като събера пари. И в същия момент точно се оплаквам на един приятел, му разправям, сега имах и 600 лева, то да не звучи, нали, все едно ги искам от него, кой приятел ще даде 600 лева. И само викам, добре, тегла ги дам на баба, това е положението. Тегла си парите и, нали, сеща на крана сметката пише колко пари ти стат. Аз викам, абе нещо, бъркам ли човек? В смисъл, това номера на сметката ми ли? Той разправя, не бе, имаш 1200 лева, остава ти 600 лева. И аз така, аре бе. А ти не си знаела? Не, нямах. Това е грешка. Бях точно 600 лева. Някаква грешка на банката стана и аз имах 1200 лева в сметката. Това човек е едно от тия щастливи съвпадения, които се случват. Ебо, това съвпадение дойде точно на време. Не, супер е. Не, само обратните съвпадения са би се случвали. Така ли? Може би моите пари са тиши пене. Може би трябва да благодариш по-често. Тук Павел Динчов те поздравява. Павел Динчов те поздравява. Каза, че му е първия лайф, който ни гледа на живо в Patreon. Има питане, има ли свои принципи, Вики, като твори татуировки? Имаш ли принципи като твориш татуировки? Смисъл, би ли отказала да направи някаква пълна тъпотия? Това го обсъдихме вече, защото все пак говорим за работа, не само за кеф. Ми, ти каза, че освен работата, имаш и някакви принципи, които все пак... Да, и по същия начин, нали, като те питат някакви интимни зони да татуираш, какво ще си нарисувам там? Няма. Не става. Да такива неща. Не. В смисъл, не го правиш на хора или говориш, че ти не би си направила? И двете. В смисъл, не влиза в моята визия, къде ти разправям, съм си изрисувала и по същия начин не бих татуирала някой там. Гнус сме, честно признавам. Добре, момичета... Не... Правила съм на момичета, сега като се замислих, обаче той просто около, близо до, да, а не на самата. Да. И пак ти е било странно. Всички разбрахме. И сложи кавички. Говорихме за протокали за това. Между другото, един въпрос от мен е, може ли татуирането да бъде терапия за мен? Примерно аз идвам при тебе и искам, имам някаква тежест върху мен. Да. Как... Предполагам, че човекът ти разказва историята, защо си прави тази татуировка. Как ти успяваш да бъдеш и татуист, и психолог в този момент? Какъв е катарзис, през който минават хората в такъв психолог, момент? Психолог със сигурност не мога да съм. Да. Освен това, тия съвети, които мога да дам на някой, е просто на база на това как аз минала оттам, но то човек не може да се сравни с история, с история също. Но това е, че за какво ме питаш? За татуса като терапия. За татуса като терапия. Просто като си тъжен, наистина имаш нужда от демидж. Наистина имаш нужда или да пиеш, или да си махнеш главата някъде, или да си направиш нещо трябва да те заболи друго, за да се махне това, от което ти е болката. Разбираш ли? Да. И затова си мисля, че татуса е терапия, затова ти казвам, че като се укротиш духа, наистина ти нямаш нужда от татуировки. Това съм го забелязал при много клиенти. Просто идва до един момент и после приключват. А тази болка превързва ли те към обекта демек татуса? Смисъл, че реално става се по-силен за тебе, по-важен за тебе, когато си изпитал тази болка и когато е била в момент, който това ти е помогнало супер. Не, ти прехвърляш всичко на татуировката, тя е съвсем различна вече от това. Другото, което е, пак ще го свържа с религиозната тема, което, нали, защото скоро дадохме интервю точно за едно предаване, където е за татуировките и религията. Не мога да разбера как едно време са се бичували. Нали? Да, средновековието. Така. И казват, че всъщност Господ е против татуировките.
Добре, защото всяко нараняване на храма, нали, тялото е храм, всяко нараняване на храма означава, че рушиш храма. Така, затова, как може да има бич, пък да няма татуировки? Нали? То, според мен, това е тълкуване. Това е тълкуване, според мен, в различни школи на религията. Тълкуване на самата вяра. Да, затова ще ти кажа, че като всеки сложи по нещо в тази религия, накрая толкова се изпедрастят нещата, че вече хората реално спират да вярват. Те реално тези самонаказващите се монаси, тези ордени, те казват, че плътта е грешна. И понеже е грешна, тя трябва да се бичува, за да се усмири тая грешна плът, която иска само, да я радваш, нали, да, с храна, с вино, с секс и така нататък. Да. Е, ад, плътта е грешна, духа е важен, за да покоря плътта на духа си, затова се бичувам. Сериозно ли? Това, това не го знаех. Доста спрял. Лейм. А иначе, че Господ е против татуировките, това е доста... Да, че той Господ е бил с татуировки, затова е против, нали? Той знае. Не сме го питали, така че... Не сме го питали, но от някъде гледа и когато някой се татуира, отива в ада. Със сигурност, да. Добре, имаме една рубрика, която се казва книга, филм, събитие. Любимата ти, не? Любимата ти. Кажи ни нещо, което е важно за теб, една книга първо. Толкова мислих и не, аз мислих и се сещам само за една просто. Да. Карлсон, който живее на покрива. Това е супер книга. Добре. Това е супер книга. Сестра ми я четеш, даже като бях малък, между другото. Още преди не мога да чета, да. Карлсон. Да. И Древосъчето. Ами, просто в моята глава се запечатвал той уютен дом, който той иска да влезе. Да. И тези кефтенца, които се пържат в един тиган. И как мириш на кефтенца. И всичките тия работи. И като сета за тази книга ми става уютно. Иначе, не кам, че не съм чела и други книги. Правил съм се на сериозен човек. И ниче съм чела. Но... това ми е та, която ми остава винаги. Що не, Ницше не те е отказал от вярванията? Отказвам. Отказа ли те? Да, чух се на какъв език чета, ама... Не, не, имам предвид от вярата. Не го разбрах. От религията не те отказа? Не, то, аз така, в смисъл, спазвам обичай, кефа се. В смисъл, ако ги нямаш, ми е тъпо. Да. Трябва да различаваш Коледа от Нова година, от Великден и от... разбираш ли? Да. Трябва да си ги има. Всеки празник е важен, не знам. Даже и чужите ме кефат. Кефа се на Хелен, кефа се на Банго Василий. Ти си супер. Добре. Между другото, Карлсон е много интересно, защото някъде така, бях чел един автор, го беше анализирал и каза, това е просто метафора за един скитник, който е в много окаяно положение и така иска да се присламчи към едно семейство. Ами да. Много мрачен. Имаше, между другото, една толкуване на бременските музиканти. Какво беше то? Имаше... пак нещо гадно беше. Имаше нещо, да, пак... имаше, даже, а пък другото, което съм чел анализа на Мечо Пуш и всичките герои всъщност са депресивни състояния, в смисъл, че психологически заболявания. Да. Нали, едното е това спряждането, как се казва, глутани, как се казва на български. Лакомия. Лакомия. Да. Едно от другото е хиперактивност тигър, депресия за Йори. И какво ще беше? Зайка беше... А Зайка е, той е... Има някакъв... Зайк, Мечо Пух. Да, Зайо. Той, който... с градината. Той беше, той си пазаше много той градината. Беше някакво такова асошият... Аз съм Зайо. Това, когато искаш всичко да ти е подредено. А, не. Искаш всичко до... Да, беше такова, да, точно такова беше. Кажи му как се казва, по-скоро е такъв... Нали си учил психология, помогни поне веднъж. Както и да е, да. А добре, а Том и Джери някой може да ми ги анализира. Не, там според мен няма толкова дълбок. Те са брат и сестра според мен, където се бият носа при брат и брат. Между другото, много хора не си дават сметка, че Джери Май е момиче. Не. Как? Не. Разби сега. Има много такива теории, че Джери е момиче. Ама чакай, то си имаше приятел и от време на време се появява женско. Това е по-късно. Това е началото и няма ти работа. Точно в тия детски, нали, където си са без бело. Да. Като трябва да разграничиш кое момиче, те и Слад Пандълка и Грим. Да. Така че затова Джери е си момче. Ама на момента има много интересни неща. Има мигли. Джери? Не. И мъжете имате мигли. Google пише. Добре, провери една теория. Теория има ли за Джери като момиче срещни? Джери the Mouse и за Girl. Някой си написа статия в Google и го пуска, да. Да. Освен това, мъжете имате по-дълги мигли от жените. Факт. Факт ли? Да. Това факт ли? Сериозно съм. Вие си го удължавате, ние не. Интересното е с голите анимации, че примерно когато Патока Доналд, който никога не носи гащи, излиза от банята, винаги е с хавлия. И на плаш ходи с бански. Защото се разрушила перушинката и затова като е мокре. Том и Джери и те са с бански. Много е странно винаги. Виж са, като цяло това е насочено към децата, така че наистина ти трябва да им покажеш, че в морето се влиза с бански. Разбираш ли? Възпитателно цяло. Според мен, да. Смисъл, те трябва да ти покажат. Няма така теория, напиши така теория. Добре, тогава. Между другото, това се, което ние не асимилираме много често, всички детски такива романи, филмчета и така нататък се пишат от възрастни хора, които също времено може да вкарат... Няма да напише дете. Да, няма да го напише дете, така че е напълно нормално да има такива препратки към
О, има. Grown-ups проблем, нали? Има и то много. Да, аз кино е, неща. Точно това за братя Грим, където на всички ни разбиха представите, да. Всъщност, че са някакви трилъри. Да. Ако видите наистина оригиналните анимации, просто да, са има си... кошмар. Оригиналните говорихме приказки си... са страшни. Да. Отврат, да. Те са психотрилъри за мене. Така че в нас, Третлингерен, всичко е толкова небрежно. Пипи пък, какво тя е сираче? Така е. Да. Сираче маймуна. С въображение. Ми да. Да. И така е толкова безгрижно, смисъл, те искат да ти покажат. Аз не съм сираче, нали, имам си родители, всичко си е точно. Но искат да ти покажат, че за какво ти е някой? Сам си окей. Okay. Да, наистина. Са, правя анализ на някаква детска книжка, където не е сериозно. Ама, не бе супер, това, казвам, че... това е много важно според мен. Това е Пипи дългото чорапче, това е от най-сериозните. Друга книга, да. Значи тя е супер популярна при плеймейтките, което е голям срам за мен, но... Ти не си падаш по плеймейтките, от този разговор с такова впечатление не, просто не и аз ги слагам в графа, както те ни слагат нас, да. Също съм някакви пропонала за тях. Ми от трепки, да. Така че да, просто защото съм забелязвал, нали, като им взимат някакви интервюта на тях, нали, съответно винаги присъства, кажи една книга, кажи къде е Север или нещо подобно. Да. И затова много често се споменат, обаче определена готина книга, Алхимикът на Пао Коелю. Сигурно сте я чели. Това за пастирче, което се бори да стигне до Мека. Човек, това пастирче работи всичко възможно, за да стигне до някъде. Това съм аз. Много проста история, обаче въздейства. Да, в смисъл, помня, че как чистил кристални чаши и всичко, само и само за да се задържи на работа, за да може да стигне на следващата стъпка. И всъщност той какво стана, че той си живя живота. Да, докато търсеше. И стигна де. Стигна. Въпрос е, че каквото и да се беше хванал да прави, винаги правеше най-доброто от себе си, така че да остане нещо с него. В смисъл да го помнят като най-добрия в това. Оправим бизнесите на много. Ако се сещаш, аз го говоря с мои думи. Много, много отдавна я четах да ти кажа. Това е, че си спомням как се беше качил някакъв връх, защото там имаше магазин за стъкла, за чаши и, аз го четам отдавна, това ми просто ми е останал главата, за кристални чаши и чашите бяха потънали в прах и той си каза ми, че кой очакваш да си купи чашка, да. Ти виждаш така и то му каза, и то всъщност никой няма скачи на върха. И той направи така, че почисти целият магазин, излъска чашите, подредил както трябва, за да може хората, за да има за какво да се качат на върха. И стана вървежен и си тръгна там, защото си продължаваш да си кой към Мека. Пао Коелю е толкова подценяван, нали, стана това клишето манекенките, че Пао Коелю. Точно, затова засипахало. Супер занаятчия, който взима някакви митологични принципи и прави ги на разбираем език и всеки може да разбере тази книга. Но аз така обичам. Аз е обичам прости филми, прости книжки. Кажи един филм. Дони Дарко. Подготвена съм за това въпрос. Дони Дарко. Изобщо не го помня аз. Много рев. Дони Дарко, не го помните. Изобщо. Значи днес като се приберете. Това са зайка ли беше това? Да. Тегъв е. Тегъв ли? Леле, няма да се изпойвам тогава. Какво ти разказвам? Дай малко. Не, дай да подразни хората. Добре, еми пак едно момче, там излиза се едно момиче. Въпросът е, че... Оф, ще ти го спълна. Може си го гледаш. Аз обичам филм. Накрая става така, че всъщност той е фантасмагория. Правиш така, че да връща времето назад. И така се случи, че на къщата му падна турбина от самолет. Так, а той излезе, техните не му даваха да излезе, и той излезе шано да се види с момичето и в същия момент това се стоварва това, турбината, върху неговата стая. Да. И той е щял. Няма как да оцелее след това нещо. И в същия момент се прибира вкъщи, вижда техните в някаква паника, нали, че той е мъртъв и вижда, че е избягал и добре, че е избягал от къщи. И така. Някой път се повтаря този сън, обаче въпросът е, че той отива да с това момиче да си действат някакви тинейджърски работи, да си ходят по купони, да си ходят там, избягали се от къщи. Както казваше един по-голям приятел, да се натискат нещо. Да. Ама то си беше, нали, с други истории подкрепено. В смисъл, ходиха си по купони, сън, нали, така, и това съм гледал отдавна. Трябва да кажа, че Снежи ме отвори на този филм. Гледахме го заедно в Германия. Браво. Снежи искаше да каже, че тя ми е казала. Да. И гледах го. Въпросът е, че всеки път излизаше някаква кофти случка, така че нещо се прецакваше с това момиче и с него. И той трябваше измъкват. Да върне, трябваше да си върне съня наново, пак да падне турбината, пак да се случва. Къде е заека в цялото нещо? Той заек му се появяваше в главата някакси да го подсети, че това е кошмар, разбираш. Както съня ти се появяват някакви рандом неща, които не знаеш, що са там. По същия начин се появяваше заека, който е супер крипи. Но виж как си запомнил, че има заек, ти не си запомнил филма. Така, и накрая стана така, че момичето почина. И той колкото и пъти се опитваше да си измъкне от тази ситуация, то беше ясно, че все един трябва да умре. И той се върна в къщата и изчака турбината да падне върху него.
Ето, вече ти разказа филма. Да, няма значение. Супер, Деми, че това искам да ти кажа, че фото, не че фото е писано, ще стане, ама от някои неща просто ти, ако ти се размине нещо на тебе, това не означава, че това не отива при някой друг. Има си някакво там нещо, което се върти, не знам как да го кажа, като всички клишета, които са чули, но просто... Не мислиш, че Вселената е хаос? Всичко се случва е така случайно и няма никаква роля. Може да е хаос, ама забелязвали си, че пък, че насаждаш някаква енергия. Смисли, ти събираш с хора, които те кефат накрая. И... Това е така. Да, но понякога да се събираш с хора, това, които не те кефат. И правиш неща, които не те кефат, и това води до тегави работи. Има го. Искаш го то от тегав живот. Карма. Да, но това ти казвам, ежедневно ниво. Че, просто той като се опитал да му се размине, накрая реши да се пожертва за все пак, за да оцелее тя. От обич. Ще гледам Дони Дарко скоро. Има го в Netflix, мисля, засичал съм го. Много е стар, между другото, не мога да сравниш с новите фирми. И един да се разведриш. Да. Най-тъпия филм на света е човек. Кой? Как се каже, леле? Фил Приди. Какво е това Фил Приди? Сигурно не го знам. Да. Какво е Фил Приди? Няма да ви го дадат телевизията. Няма да ви го разказвам него. Не искам си излагам. Ние не знаем нищо за него. Дай и за една дебеланка, където нещо си внушава, че е много красива. Човек, супер, габра на този филм. Значи, това е, че те като ти го преведат диагноза секси, съответно като виждаш телевизията, със сигурност ще го махнеш. Обаче, диагноза секси ли принудих хора, колегата ми и моят приятел в нас е така и викам, не, ще дадат мекици, ако го има този филм, просто това е положението. Мекиците само трябваше... в условия на филм. Да, така, да. Пусна го, идат мекици, служат. Ревали са, смисъл, той е просто гавра. На такъв готи филм е за петък вечер, да ти стане готино, не да се задълбочаваш с някакви философски неща. Аз гледам Панорама в петък вечер. Ние пресечен точка. Поне пресечна точка. А, Мишо Дилзев, да. Да, само не ме хващате на политика. Не, няма да си говорим за политика. Ти си над тия неща, според мен. Това не е. Вики, къде могат да те видят на живо? Освен, значи първо казваме, ако искате да си направите татус, кетчоп тату, къде, как се води адреса там? Кетчоп тату шоп, Ханкрум 4. Ханкрум 4. На Раковски град. Има ви в Инстаграм. Google, Инстаграм, да. Фейсбук, сайтове. А нещо скоро, някакви експота, такива неща, на които могат да те срещнат хората. Виж, ето там ще ме намерят. Аз да. Ево. Направо в тату шопа. Значи, между другото си го гледам тук от честно часа, ли, да, значи това е... Кейф ме как е такова, доджнал е куршума тази котка. Да. Значи, правихме благотворителна кампания там, за да спасим дивите животни. Те отказаха ни публикуват логото, защото има умерник и котка. Ама тя. И аз викам, той се разминава, то там е цаката, че... Не я оцелва. Не я оцелва. И така. Кетшот, ланшот, хетшот, CS. Всичко е свързано. Абе, пишете там, защото кога ще го намерите. Много ти благодарим за това гостуване. Много поздрави в къщи. И ти. Да, и аз ще предам. И ще се видим пак със сигурност. Беше супер яко. Да, мога да намерят микстейп на ивент на Тилката. Да, това беше 2200. Бъдете живи и здрави. Чао. Със здраве. Айде. Айде. Айде.